Пета глава. Хана рядко купнееше да бъде красива. Работата и я бе научила да оценява колко бе красиво да бъде незабележима, дори лесно забравена. За толкова години от време на време бе изпитвала желание, само мимолетно желание за меки цветове и тънки материи. Винаги бе успявала да задоволи този порив, когато бе в отпуск и извън страната. Тогава можеше да промени външния си вид с по-изискани цветове и кройки, с няколко умели акцента с четката за грим. Сега не можеше да има такива купнежи, още по-малко да ги задоволи. Тя знаеше, че всички ще изглеждат прекрасно на вечерята, която даваше Ив. Такова събитие в двореца по идея трябваше да бъде елегантно, дори екстравагантно. Хана не се съмняваше, че всяка жена, която участваше в него, щеше да се стреми да бъде на висотата на събитието. Всяка жена, разбира се, освен нея вече бе видяла блестящата черна рокля на Ив с пишни плохи от кръста до глезените и дръскогол гръб. Габриела без съмнение щеше да носи нещо нежно, което да подчертава крехкия й, женствен външен вид. После идваше Шантел О'Хърли. Хана бе сигурна, че актрисата ще е умопомрачителна, независимо дали е облечена с куприна или с зебло. Изобщо не й бе трудно да си го представи, като си спомнеше как я бе погледнал Бенет това не би трябвало да има значение. Имаше толкова голямо значение. Окорявайки се, избра най-доброто от най-лошото. Бледозелена рокля с натруфено горнище, което скриваше всичките извивки. С разпусната коса в тази рокля би изглеждала като развратна поританка. Образ, който, тя знаеше, не би останал незабелязан. Седва призната въздишка опъна назад косата си и започна старателно да я сплита. Когато плитката бе почти навита зад врата й, бе удовлетворена, че всякакви следи от сексуалност бяха потушени. Изглеждаше благоприлична, благопристойна и безполова. Не можеше да има съжаления, каза си Хана, докато пъхаше пистолета в чантичката си. Дългът бе по-важен от личните желания и във всички случаи по-важен от суетата. Той я е чакаше. Гостите се развличаха в огледалната зала, където сервитьори в къси сака им сервираха аперитиви. Ив бе поканила и актьорите, и театралния екип на своята постановка, така че разговорите бяха шумни и възбудени. Макар и нетърпелив и разсеян, Бенет изпълняваше безупречно задълженията си. Винаги имаше любезен въпрос, който трябваше да бъде зададен, ръка, която да бъде целуната или шега, на която да се засмее. При нормални обстоятелства вечерята, щеше да го развлича и развеселява, но къде бе тя? усети, че вечерните дрехи, които обикновено носеше, без да се замисля, му стягат. Навсякъде около него блестяха жени. Ароматите им се смесваха в една екзотична миризма, която с нищо не го изкушаваше. Искаше да остане за миг на саме с Хана. Представа нямаше защо това бе толкова важно. Ала го искаше отчаяно. Гледаше с едно око към вратата, докато говореше с гардеробиерката. Погледът му се спря за момент върху позлатения стенен часовник, докато слушаше разсъжденията на режисьора за потенциала на пиесата на Ив. «Мен ли търсиш?» Знойният глас прозвуча в ухото му малко преди да го погълне облакът от аромати. «Шантел!» Бенът е я целуна по двете бузи и я отдръпна от себе си да я огледа. Потресаваща, както винаги. «Правя това, за което най-много ме бива!» Тя с усмивка взе една чаша от преминаващия край тях сервитьор. Блестящата бяла Рокли оставяше раменете й открити, спускаше се в подмамващо дълбоко деколте и плътно очертаваше нежните и женствени форми. Думът ти е точно такъв, какъвто го описва малвата. Шантел поднесе чашата към устните си и погледа ти се плъзна по десетките старинни огледала, които украсяваха стените. И колко умно от твоя страна да избереш точно тази стая, за да забавляваш група самовлюбени актьори. Всеки има своите добри попадения. Той погледна за миг зад гърба й, но от Хана продължаваше да няма и следа. Гледах последният ти филм. Беше изключителна. Жена, която е свикнала да поема цялото внимание на мъжа, инстинктивно усеща, когато получава само част от него. Ала Шантел само се усмихна. Все още те чакам да се върнеш в Холивуд. А ти изглежда междувременно, не оставаш свободна. Бенет извади от джоба си котийка кибрид и запали цигарата й. Как успяваш да разделяш времето си между тени, звезди, петролни магнати и продуценти? Тя отметна глава и издуха тънка струйка дим. О, сигурно по същия начин, по който ти разделяш своето време между контеси, маркизи и... Барманка ли беше онази в Челси? Бенет се засмя и прибра кибрита в джоба си. Скъпа моя, ако някой от нас се беше наслаждавал на всичките тези невероятни и безбройни любовни истории, с които ни дарява пресата, до сега да сме в болница. С истинска симпатия, каквато изпитваше към малко мъже, Шантел го докосна по бузата. На всеки друг бих казала да говори само за себе си. Но след като ние никога не сме били любовници, независимо какво казват заглавията по вестниците, искам да те попитам как са нещата при теб в романтичен план. Объркани. В този момент той видя в овалното огледало над рамото на Шантел, че в залата влиза Хана. Приличаше на гълъб, изгубен сред тято пълни. Много объркани. Извини ме за момент, любов моя. Разбира се, тя бе забелязала на къде се бе насочило вниманието му. Бон шанс, Бенет. Опитът от цял един живот му помогна да се промъкне през тълпата, като разменеше по някоя дума, усмивка или извинение, без да обиди никого. По-малко от минута след като Хана се бе настанила в един ъгъл, той бе до нея. Добър вечер, леди Хана. Ваше Височество. Тя се обърна към него с титлата му и направи реверанс, както изискваше протоколът. Когато се изправи, Бенет хвана ръцете й, пренебрегвайки всички официалности. Когато една жена закъснее, е прието да влезе тържествено, а не да се вмъкне въгъла. Дяволите да го вземат, задето караше пулса и да прескача. Докато се опитваше да го успокои, забеляза, че не една глава се бе обърнала към тях. До тук беше с незабележимостта. Предпочитам да гледам, вместо да бъда гледана сър. Аз предпочитам да гледам теб. Направи знак на един сервитьор и взе чаша за нея. Добре се движиш, Хана, сякаш не би издала звук в празна стая. Това бе резултат както от тренировките по Кондо, така и от заниманията с балет в детството й. Възпитана съм да не смущавам никого. Пое чашата, защото така една от ръцете й бе заела. Благодаря. Прекрасна зала каза го непринудено, както и непринудено плъзна поглед по гостите. Отражението й се върна при нея десетократно умножено. Нейното и на Бенет, близо един до друг. Винаги съм имал слабост към нея. Сега, когато тя бе тук, той бе доволен. Почти чу как нещата с меко прищракване си дойдоха на мястото, когато взе ръката и в своята. Всъщност имало един друг Бенет, преди няколко поколения, който започнал колекцията. Изглежда, че е бил ужасно суетен без особени причини и продължавал да купува огледала с надеждата, че някоя от тях ще му покаже нещо различно. Хана се засмя. За момент почти изпита чувството, че тук и бе мястото между всички тези рокли, огледала и блясък. «Бих казала, че си го измисляте, ала звучи достатъчно глупаво, за да е вярно. Имаш най-очарователния смях», прошепна Беннет. «Смях, който ми напомня как изглеждаш с спуснати коси», и потъмнели очи. Тя не можеше да позволи това. Повтаряше си, че бе глупаво да се размеква, като го знаеше колко бе опитен с жените. Още по-глупаво бе от нейна страна да се остави да я хване неподготвена, след като знаеше каква опасна игра се играе. Този път гласът и прозвуча студено и официално. Не трябва ли да се погрижите за гостите си? Погрижих се. Той нежно плъзна палец по кокълчетата на пръстите й. Дребен жест, но толкова интимен, че отново и се прииска да можеше да бъде красива за него. Да можеше, много просто, да бъде за него. Докато те чаках, Бенет пристъпи по-близо. Понеже вече бе въгъла, тя нямаше къде да отиде. Миришеш чудесно. Бенет, моля те. Хана едва не вдигна ръка да я опре на гърдите му, преди да си спомни за прикованите към тях погледи. Вместо това в самозащита вдигна чашата си. Хана, не мога да ти кажа колко ми е приятно да те видя смутена. Единствените моменти, когато не си сигурна в себе си, са когато аз съм малко прекалено близо. Това бе вярно и бе горчив хап като за жена, която бе оживявала благодарение на това, че бе сигурна в себе си. Хората ни гледат. Тогава излез с мен на разходка в градината по-късно, когато ще можем да бъдем сами. Не мисля, че това би било разумно. Да не се страхуваш, че ще те прелъстя. В тона му имаше и смях и арогантност, ала когато тя го погледна, видя и желание отново отпи да навлажни пресъхналото си гърло. Не се страхувам. Може би по-точната дума е, че се чувствам притеснена. Би ми доставило голямо удоволствие да те притесня. Гласът му бе нисък като ласка, която допълваше лекото докосване на устните му до ръката й. Искам да правя любов с теб в някое тъмно и тихо място. Много бавно и много нежно. Желанието е прониза и Хана едва сдържа потреперването си. Можеше да бъде така с него, можеше. Само ако. В живота и не можеше да има никакво ако. То означаваше несигурност, а несигурността бе смъртоносна. Тя се овладя и го погледна. Той говореше сериозно. В очите му имаше страст, но повече нежност, сладост, която почти я убиваше. Можеше да се чуди на факта, че Бенет изпитваше нещо истинско към нея, че бе прозрял под повърхността. Би могла да го иска, ала не можеше да го приеме. Имаше само един начин да спре това, което никога не трябваше да започва. Трябваше да го нарани и трябваше да го стори сега. Сигурна съм, че би трябвало да съм поласкана. Гласът ти отново бе студен и спокоен. Но ако ме извините, сър, аз добре знам, че вкусът ви не е особено избирателен. Пръстите му замръзнаха върху нейните, преди да пусне ръката й. Веднага видя в очите му, че стрелата бе попаднала в целта. Бих искал да ми обясниш това, Хана. Обяснението е очевидно. Моля, поснете ме да мина, иначе ще предизвикате сцена. Веднъж съм правил сцена. В гласа му сега имаше нещо ново гняв, определено, ала неспокоен, невъздържан гняв. Тя знаеше, че ако не изиграе своя ход точно в момента, утре всички заглавия ще крещят как се е карала с Бенет на обществено място. Много добре, Хана остави чашата си на близката маса и сплете ръце по обичайния си начин. Аз съм жена, следователно обект на преходен интерес. Да го кажем направо, интересът не е взаимен. Това е лъжа. Не, отсече тя вече по-твърдо. Макар, че може би за мъж като вас е трудно да го повярва. Аз съм една обикновена жена с обикновени ценности. Както сам ми казахте, славата ви върви пред вас. Замълча достатъчно за дълго, за да го види как трепва. О, Бенет, извинявай. Много извинявай не съм дошла в кордина да ви развличам. Промълви Хана и направи крачка в страни. Той неочаквано вдигна ръка да я спре и тя зачака. Ти не ме развличаш, Хана. В такъв случай трябва да ви помоля за извинение. Тя направи реверанс с пълното съзнание, че това бе по-скоро обида, отколкото любезност. Извинете ме, сър, бих искала да поговоря с Ив. Бенет я задържа още за миг. Хана усети как гневът се просмуква през пръстите му и изгаря кожата й. После изведнъж на мястото на огъня дойде лед. Няма да те задържам. Приятна вечер. Благодаря ви. Тя се смеси с тълпата. Мразеше се. Светлините бяха толкова ярки. Каза си. Затова очите я боляха. Добър вечер, леди Хана. Рив спря до нея и я хвана за ръката. Бихте ли искали чаша вино? Да, благодаря ви. Тя тръгна до него и пое чашата, която той подаде. Виждали ли сте тази колекция от огледала? Винаги съм смятал тези трите за особено впечатляващи. Добре ли сте? Попита полугласно. Да, прекрасни са. Много съм добре. Рив за Крис шепа края на цигарата си и се огледа наоколо, за да е сигурен, че никой не ги слуша. Стори ми се, че имате някакви неприятности с Бенет. Доста е настойчив. Хана отпи от виното и си изненада усети, че още не се бе е успокоила. Това със сигурност е от 18 век. Хана, докато вървяха, той посочи към друго огледало. Гласът му стана по-мек. Работил съм с вашия баща, когато за пръв път попаднах в мос. Това ме кара да ви чувствам почти като роднина. Добре ли сте? Ще бъда. Тя пое дълбоко въздух и се усмихна, сякаш и бе казал нещо весело. Току-що му причиних болка. Не ми беше приятно. Рив докосна леко ръката й, непринуден жест, който бе успокояващ като прегръдка рядко може да се изпълни задача, без да се причини болка на някого. Да, знам. Целта оправдава средствата. Не се безпокойте, ще си свърша работата. Не съм се безпокоил. Много ще ми помогнете, ако се погрижите през следващата седмица, Бенет да бъде заед. Нещата ще стигнат до критична точка и нямам нужда той да ви разсейва. Да ми се бърка! Поправи го Хана. Погледна в огледалото и го видя в другия край на залата с Шантел макар че спокойно бих могла да се погрижа за това и сама. Извинете ме. Бенет яздаше бързо, ала въпреки това не постигаше успокоението, което търсеше. Спусна се по извиващата се пътека, като ругаеше, но не изпита нито радост, нито вълнение. Яростта не оставеше място за никакви други чувства. Болезнено я желаеше. Проклинаше я, пращаше я по дяволите и въпреки това я желаеше. През дните, изминали, откак тя го отхвърли, желанието не бе намаляло. Сега бе придружено с гняв и подигравки към самия себе си, ала не бе намаляло. Казваше си, че Хана е студена, безчувствена и превзета, без сърце и без любов към хората. Виждаше я, както я бе видял на брега, когато вятърът изтръгна фибите от косите й, с раковина в ръце и пълни със смях очи. Казваше си, че сърцето й е твърдо като камък и също толкова безчувствено. После си спомняше колко меки, колко сладки бяха устните й, когато ги вкуси. Затова ругаеше и яздеше още по-бързо. Заплашваше да завали, но това не го интересуваше. За пръв път от дни насам бе успял да се освободи от задълженията си и да изведе Дракола за нещо повече от кратка разходка. Вятърът свистеше в морето и вдигаше вълни. Той искаше буря. Господи! Искаше вятър, искаше дъжд и грамотевици. Искаше хана. Глупак. Само глупак можеше да иска една жена, когато не получава нищо в замяна. Само луд можеше да мисли как да има това, което вече му бе отказано. Бе си казвал всичко това и преди. Ала, въпреки това се усещаше, че си мечтае как ще я грабне и ще я заведе някъде, докато намери правилния начин да й покаже. Да й покаже какво, че с нея е различно. Коя жена би го повярвала? Десетки помисли Бенет и горчивият му смях отекна зад него. Със сигурност можеше да го докаже. Но сега, когато наистина бе вярно, когато наистина имаше значение, тази жена не искаше да повярва. Защото се бе държал като идиот. Спря ребеца на ръба на една пропаст, надвесена над морето и погледна надолу. Прекалено много я е бе притискал и прекалено бързо. За свой срам трябваше да признае, че бе постъпил така, защото досега не бе срещал особена съпротива. Той привличаше жените. Заради титлата и положението си. Не бе нито толкова суетен, нито толкова глупав, та да не го разбира, ала ги привличаше и защото ги обичаше. Обичаше мекотата им, чувството им за хумор, слабостите им. Бе вярно, и че не бе имал толкова интимни връзки, за колкото му се носеше слава но в живота му бе имало достатъчно жени, за да разбира и оценява, че любовта бе нещо взаимно. Хана бе млада, неопитна, расла като цвете в саксия. За нея Лейди не бе просто титла, а начин на живот. Колкото до мъжете, Бенет се съмняваше, че някога се бе откъсвала от книгите си достатъчно за дълго, за да завърже стабилна връзка. Отново изруга и прокара ръка през разрошената си от вятъра коса. И какво бе сторил той? бе се опитал да я преласти на официална вечеря. Как бе могъл да очаква, че жена с нейното възпитание и чувствителност няма да се обиди? Това бе най-глупавото и, може би, най-грубото възможно предложение. Дракула затанцува нетърпеливо и Бенет го задържа неподвижен още за малко, докато гледаше как бурята бавно се търкаля от хоризонта към брега. Не й бе казал, никога не се бе и опитал да й каже какво прави тя с него със сърцето му. Само като говореше с нея, като гледаше това сериозно лице и скромни обноски, се вълнуваше повече, отколкото се бе вълнувал някога и от най-екзотичната и пишна жена. Това бе нещо по-дълбоко и толкова по-богато. Никога не й бе казал, че с нея бе на път да намери любовта, която не бе сигурен, че някога ще намери. Едва ли би могъл да направи всичко това сега, когато я бе отблъснал и обидил. Ала можеше да направи нещо друго. Усмивката му разцъфна в момента, в който първите дъждовни капки започнаха да докосват повърхността на морето. Можеше да започне отначало. Той обърна коня и когато първата светкавица разцепи небето, двамата се понесоха към дома. След един час, с сухи дрехи и мокра коса, Бенет се насочи към детската стая. На вратата го спря Бернадет. Моля за извинение, Ваше Височество. Но сега е времето за следобедния сън на принцеса Мариса. Нейно височество си почива с бебето. Търся лейди Хана. Той понечи да надзърне в стаята. Ала Бернадет не го пусна. Лейди Хана не е тук, сър. Мисля, че днес следобед отиде в музея. В музея. Бенет за момент пресметна. Благодаря ти, Бернадет. Изчезна, преди тя да бе успяла да довърши реверанса си. Музеят на изкуствата бе малък и красив, както и всичко останало в Кордина той самият бе като миниатюрен замък с мраморни подове и скулптурни колони. В централното фуае имаше висок куполообразен таван с стъклопис и извит балкон, който създаваше впечатление за простор. Стаите бяха разположени по този извит балкон като спици на колело. На долния етаж се помещаваше ресторант с умерени цени, откъдето посетителите можеха през дебела стъклена стена да се наслаждават на изгледа към градините. Хана бе пристигнала рано, за да огледа цялата сграда. Мерките за сигурност бяха строги, но никой не обръщаше внимание на хората, които си почиваха по пейките край експозициите. Учителки развеждаха групи от деца, повечето от които се радваха по-скоро на свободния следобед, отколкото на картините и скулптурите. Наоколо се въртяха туристи с брошури в ръце, а говорът им без месеца от френско, италианско, британско и американско звучене. В един дъждовен следобед, по средата на работната седмица, музеят бе приятно място за прекарване на времето. Здравословно количество хора влизаха и излизаха. Хана реши, че не би могла да го планира по-добре. В часа, който бе посочила в съобщението си, тя се запъти към един морски пейзаж на Моне. Задържа се пред него достатъчно дълго, за да прочете табелката и да огледа маските. Който и да трябваше да се срещне с нея, бе вероятно тук – и също оглеждаше сградата и нея. Хана без да бърза минаваше от картина към картина. После видя акварела и сърцето и мислите и се втурнаха към музикалната стая към Бенет. На табелката бе написано нейно височество принцеса Луиза Кординска, ала с по-малки букви въгъла на картината бе подписът Луиза Бисът. Бе я е нарекла просто морето. Това наистина бе море, но видяно от място, на което Хана още не бе ходила. Стръмни скали – спускащи се към разпилени камъни. Оттам плажът се белееше на фона на синята вода, ала водата не бе спокойна. В тази картина художничката бе търсила и уловила силата и опасността. Вълните се издигаха високо, а от към хоризонта се задаваше буря. И той бе намерил това в един съндък, помисли Хана и едва се сдържа да не докосне рамката, както би сторил Бенет. Бе го намерил, помисли отново тя, и вероятно бе видял в него част от себе си. Интересен обект, произнесе до нея на френски един глас с силен акцент. Да, художникът е много добър. Хана изпусна брошурите си. Докато се навеждаше да ги вземе, огледа наоколо и с задоволство установи, че наблизо нямаше никой, който можеше да ги чуе или дори да ги забележи. Имам информация, трябва да я предадете чрез мен. Тя се обърна и му се усмихна, сякаш водеха приятен разговор за картината. Мъжът бе среден на ръст, мургав и без белези. Прецени го като около 50 годишен, макар че би могъл да е и по-млад. В някои професии хората бързо остаряват. Не бе французин по рождение. Немският акцент бе съвсем слаб, но Хана го долови и го запомни. В част от информацията ми има определени аспекти, които според мен трябва да бъдат предадени директно на човека, който ми плаща, това противоречи на политиката на организацията. Обяснено ми е, обаче знам какво едва не се случи преди 6 месеца заради тази политика. Не се прие неблагосклонно, когато спестих на организацията определени, да ги наречем неудобства. Мадмуазел, дошъл съм тук само за да получа вашата информация. Тогава моята информация е следната. Преди да заговори отново, тя мина към друга картина и отново я огледа, без да бърза. Вдигна ръка, Сякаш да покажа на събеседника си съчетанието на цветовете. Имам неограничен достъп до двореца. Не претърсват нито мен, нито вещите ми. Вече съм направила пълно описание на охранителната система и там, и в Центъра за изящни изкуства. Това ще бъде много полезно. И ще бъде дадено на човека, който ми плаща. Това е моята политика, мусю. Плаща ви организацията. А организацията се ръководи от хора. Знам за кого работя и защо. Обърна се към него с много студена и много спокойна усмивка, сякаш обсъждаха времето. Не съм глупачка. Организацията има определени цели. Аз също. Ще бъда много щастлива, ако те съвпадат за взаимно задоволство. Ще се срещна и ще говоря с най-висшия ръководител. Погрижете се това да стане скоро. Понякога човек прави крачка напред и усеща, че пропада в пропаст. Аз не правя несигурни крачки. Предайте това, ако обичате. Онова, което знам, струва много. Кана пусна брошурата си на пода, ала този път я остави там. Довиждане, Мусил. Обърна се с пълното съзнание, че такива искания ще да я отведат или до следващия етап, или до нейното отстраняване. Супънати до скъсване, нерви тръгна към изхода. Като видя Беннет, сърцето изпря. За секунди през главата й прелетяха десетина най-различни мисли дали нея бяха използвали, за да го изведат на открито в определено време и място, дали той бе дошъл за нея, защото де Бог вече бе ударил някъде другаде. От нея още само няколко секунди да ги отхвърли като неразумни. Бе просто съвпадение и лош късмет, че Бенет се бе появил в края на нейната среща. Надявам се, че нямаш нищо против компания. Започна той, преди да бе успяла да измисли подходящо начало на разговора. Разбира се, че не, тя не смееше да погледне зад гърба си, за да види дали нейният партньор бе още там. Усмихна се, защото не бе съвсем сигурна как да се държи, след като и двамата с Бенет няколко дни успешно се бяха избягвали един друг. Музеят е още по-красив, отколкото са ми казвали. Всичко ли разгледа? С удоволствие ще те разведа. Той е хвана за ръката с непринуден приятелски жест, който осъзна Хана. Само щеше да циментира позицията й, ако човекът на Дебок гледаше. Тя вплете пръсти в неговите, като се мразеше, задето използва великодушието му срещу него. Мога по цели дни да разглеждам, но сега съм малко уморена. Видя го, бе се преместил в периферното изрение. Брошурата, която му бе предала, бе в ръката му и Хана знаеше, че ги слуша, макар да бе с гръб към тях. Бенет не забелязваше мъжа, виждаше само нея. Нека те почерпя едно кафе в кабинета си. Искам да поговоря с теб, тя усети как неочаквано в очите и запариха сълзи. Всичко, което той казваше и начинът, по който го казваше, правиха твърденията й да звучат още по-достоверно. С удоволствие бих изпила едно кафе. Остави го да я прегърне през рамо и да я изведе от залата, като знаеше, че всичко до най-малките подробности щеше да бъде докладвано на Дебок. Качиха се в асансьора заедно с мълчаливия и безизразен телохранител. Бенет натисна бутона за третия етаж. Прекосиха светло-сивия килим, минаха покрай униформените стражи и влязоха в един апартамент. При появата на Бенет двете секретарки, едната седнала пред бюро с телефони, другата работеща на компютър, последна дума на техниката, се изправиха. Жанин били ни донесла по едно кафе, ако обичаш. Веднага, ваше височество. Той отвори една врата, все още обгърнал с другата си ръка раменете й. В момента, в който вратата се затвори зад тях, се зашушука. Негово височество никога до сега не бе водил в кабинета си жена. Стаята бе отражение на човек, който обича красивите неща. Сивите и сини цветове меко контрастираха на млечно-белите стени. Дълбоките футиоли подканяха към спокоен и дълъг разговор, въгъла стоеше декоративно лимоново дравче. Върху стъклените лавици бяха подредени малки съкровища, порцеланова купа, китайска статуетка на кон, шепа раковини, които сигурно бе събрал сам, и нащърбена чаша, която може да бе купил от някой бит пазар. Макар старинното бюро и столът зад него да бяха много делови на вид, стаята като цяло действаше отпускащо. Хана се зачуди дали Бенет идва тук, когато има нужда да избяга от двореца и от титлата си. Седни, Хана, ако си обходила целия музей, трябва да си на крака от часове. Да, Алла ми беше много приятно. Тя избра един стол вместо уютния диван и сплете ръце в скута си. Винаги съм обичала лувара, но това е толкова по-лично. Бордът на директорите и търговската камера ще са доволни да го чуят. Той остана прав, пъхнал ръце в джобовете си. Чудеше се откъде да започне. Ако ми беше казала, че ще идваш днес, с удоволствие щях да те разведа лично. Не исках да ти преча. Във всеки случай, много ми беше приятно просто да обикалям. Я, той е нервен, установи Хана. Това би могло да й достави тайно удоволствие, ако не усещаше, че самата тя бе нервна. Заради срещата, каза си Хана. Не заради Бенет. Бе глупаво да го отрича. Често ли работиш тук, когато е необходимо? Често е по-удобно да работя извън кабинета си вкъщи. Той не искаше да говори за музея. Пъхна ръцете си още по-дълбоко в джобовете. От кога имаше проблеми да говори с жените? Откакто се появи Хана, помисли кисело и опита отново. Хана, на вратата се почука и Бенет преглътна една рогатня. Отвори вратата и в кабинета влезе Жанин с кафето. Каната бе сребърна, забеляза Хана, докато чашите бяха от виолетов костен порцелан с златни кантове по ръбовете. Да, Жанин, просто го остави тук, аз ще го налея. Да, сър. Тя го остави на масичката пред дивана и направи реверанс. Той усети, че бе прозвучал малко грубо и се усмихна. Благодаря, Жанин. Мирише чудесно. Няма защо, сър. Вратата се затвори зад нея с дискретно приштракване. Изглежда, че имаме късмет. Бенет вдигна каничката и наля. Тези малки пастички са от ресторанта долу. Прекрасни са. Сметана. Да, благодаря. Без захар. Колко сме любезни, помисли Хана, когато напрежението започна да се разпространява от врата към раменете й, като непознати насреща, уредена от техни приятели. Ще дойдеш ли да седнеш тук, ако обещая да се държа прилично? Макар той да го каза весело, тя усети притеснението му. Сведе поглед към ръцете си. Бенет нямаше как да знае, че това бе не от стеснителност, а от срам. Разбира се, стана, отиде до дивана и седна до него. Вдигна чашата си с кафе в момента, в който той остави своята. Хана, извинявам се за поведението си онази вечер. Нищо чудно, че си обидена. О, моля те, не дей. Дори нейната тренираност не можеше да притъпи притеснението. Тя остави кафето си и понечи да стане. Бенет тя хвана за ръката да я задържи. Не искам извинение. Като се мъчеше да запази самообладание, Хана се насили да го погледне. Не бях обидена, наистина. Аз бях тогава оплашена. Това е също толкова непростимо. Не, да. Кой отговор бе правилният? Накрая се предаде. Бенет, най-честното нещо, което можа да ти кажа, е, че никой не е успявал така добре да ме смути. Благодаря. Това не беше комплимент, а оплакване. Хана, слава богу, че пак си тук. Той със смях вдигна ръцете и към устните си. Пусна ги, когато тя замръзна. Ала продължи да се усмихва. Приятели ли сме, Хана кимна, все още на штрек. Бих искала да бъдем. Значи сме приятели. Бенет се облегна назад, доволен, че успешно бе преодолял първото препятствие. Щеше да чака и да бъде много внимателен, преди да се опита да прескочи второто. Какво най-много ти хареса в музея? Тя не му вярваше. Не. Хана бе прекалено добър играч, за да не разбира кога някой се готви за скок. Мисля, че свободната, весела атмосфера. Много често музеите са сериозни, мрачни места. О, и видях още една картина от твоята предшественичка С морето. Невероятна е, една от любимите ми. Той внимаваше да не я докосне отново. Изкушавах се да я държа затворена в моята стая, само за себе си, но. свираме не и взе кафето си. Реших, че няма да е честно. А ти си честен, промълви тя със съзнанието, че го бе използвала. Опитвам се да бъда отговори Беннет, като мислеше, че ще използва честни или нечестни средства, за да я спечели. Хана, ти нали можеш да яздиш? Да. Излез утре сутринта на езда с мен. Трябва да е рано, защото денят ми е запълнен, но ми се струва, че отдавна не съм имал компания за езда. Не съм сигурна, че ще мога. Ив, ще бъде заета с Мариса до 10, довърши той. Колко и се яздеше. Един час свобода и движение. Да, Ала обещах да отида с нея до центъра. Тя има там среща в 11. Ако си съгласна да излезем рано, до тогава ще сме се върнали. Бенет не искаше да изпусне тази възможност. В очите й видя колебание и настоя. Ела, Кордина изглежда най-красива сутрин от гърба на коня. Добре тогава. Бе импулсивно решение, Хана знаеше, но можеше да си позволи един час отпускане. Само след дни щеше да се срещне с Дебок тя вдигна кафето си и отпи. Или щеше да бъде мъртва. Шеста глава. Не я бе излагал. Хана отдавна бе решила, че Кордина е красива, а рано сутрин бе изключителна. Огряна от утринната светлина, Кордина и напомняше за младо момиче, обличащо се за първия си бал. Цветовете бяха меки и изкрящи. Докато яхаха конете на изток, все още се събираха розово, пурпурно и мъгливо синьо. След като се качи на седлото, тя погледна към дракола на Бенет с месица от завист и тревога. В конюшните на баща й се отглеждаха едни от най-добрите коне в Англия, но нищо от там не можеше да се сравни с черния жребец. Той изглеждаше бърз, неспокоен и съвсем мъничко нервен. Както си представяше самата себе си върху гърба му, така си представяше и как конят ще хвърли Бенет. Такъв кон сигурно си има собствено мнение. Отбеляза Хана, когато старият коняр се отдръпна. Разбира се, Бенето крути разтанцувалия се жребец. После, понеже я разбра погрешно и се усмихна успокоително. Твоят кихот е силен, ала е истински джентълмен. Бри често го язди, когато е тук. Тя само вдигна вежди. Благодаря, сър. Много по-спокойно ми става, като знам, че сте ми дали дамски кон. Стори му се, че долови нотка на сарказъм, но когато я е погледна, видя само спокоен поглед и любезна усмивка. Мисля да яздим към морето. Много ще ми бъде приятно. Бенет кимна, обърна коня си и пое в лек тръс. Удобно ли ти е? Да, благодаря. Кана се включи в спокойния ритъм, като се мъчеше да не купне за един див галоп. Много мило от твоя страна, че ме покани. Чувала съм, че сутрешната ти езда е свещена. Той се усмихна, доволен, че тя седи правилно и язди уверено. Често наистина имам нужда от един час на гърба на коня, за да се почувствам човек ала понякога предпочитам да имам компания. Това напоследък не бе вярно. От освобождаването на Дебок насам имаше чувството, че не може да разпери ръце, без да се удари в стража. И въпреки това нищо, очите му се замъглиха и от нетърпение, и от гняв. Бенет искаше Дебок да направи някакъв ход. Мечтаеше си да може да се разправи с него лично и до край. Инстинктивно докосна с ръка рамото си, където го бе ударил куршумът. Да, мечтаеше. Изражението му я разтревожи. В погледа му имаше нещо, от което трябваше да внимава и да се пази. Мъжът до нея не беше безгрижният любвеобилен принц, който бе свикнала да очаква. Каквото и да мислеше, той изглежда се предаваше и на коня му, защото Дракула заподскача нервно. Хана видя как лесно владя Бенет жребеца, само с едно трепване на мускул. Той можеше да е нежен или рязък, мил или груб дланите и върху юздите се изпотиха. Нещо не е ли наред? Какво? Бенет я погледна. За миг погледът остана в очите му, толкова твърд и мрачен, че я напрягаше. Сетна, не изчезна и той отново се усмихваше. Тази сутрин нямаше никакъв дебок, каза си Бенет. Повдигаше му се, като си помисляше, че целият му живот и животът на семейството му бе замъглен от едно име. Не е нищо. Кажи ми какво правиш у дома си, Хана. Не мога да си те представя там. Ние живеем спокойно и без много шум в Лондон. Това бе до някъде истина. Тя се зачуди защо помисли, че бе до някъде лъжа. Аз върша голяма част от работата си в къщи, затова ми е удобно да живея с баща си и да поддържам къщата. Твоята работа, повтори той, е сетата. Водеше я по най-лекия път, който не бе много стръмен. Да, Хана отново изпита неудобство. Надявам се след година или две да са готови за публикуване. Бих искал да ги прочета. Тя му хвърли един изненадан поглед и веднага усети как мускулите й се напрягат. Това нямаше нищо общо с страх. Дори да бе настоял да види работите й, Хана имаше достатъчно неща, които да го задоволят. Не, това не бе страх, а увереност, че ако продължи още дълго да го лъже, ще се почувства физически зле. Да, разбира се, но не мисля, че моите писания ще са ти много интересни. Грешиш, ти си ми много интересна. Тя сведе поглед, ала не от свенливост, както помисли Бенет. Отново от срам. Тук е прекрасно. Успя да прошепне хана след малко. Често ли яздиш по този път? Не искаше да го допусне прекалено близо. Той преглътна чувството на бесилие и си напомни, че не трябва да бърза. Не, всъщност отдавна не съм яздил тук. Когато стигнаха до върха на хълма, Бенет спря, нейният кон с удоволствие се зае с край пътя а Дракула кипеше от енергия. Струваше и се, че усеща обенет същото нетърпение. Малко разстояние променя нещата, промълви той. Тя проследи погледа му към палата. От тук приличаше на красива детска играчка, на великолепна куклена къщичка, която детето може да намери край елхата на коледа. На изток бе морето, още скрито от погледа от скалите и дърветата. Едва се чуваше. И то като двореца не изглеждаше съвсем истинско. Толкова ли много имаш нужда да се махнеш оттам? Попита тихо Хана. Понякога. Вече не го изненадваше, че тя разчита настроенията му. С ръка на юздите окрути жребеца и продължи да гледа към дома си. Прекарах известно време в Оксфорд и по море. Когато ме нямаше, кордина толкова ми липсваше, че чак ме болеше. През последните 6 месеца или година се чувствам неспокоен, сякаш непрекъснато чакам нещо да се случи. И двамата помислиха за Дебок. Често в Англия, особено по това време на годината, аз се оплаквам от студа и влагата. Хана се размърда на седлото и се усмихна при мисълта за своя дом. Поглеждам през прозореца и си мисля, че почти съм готова да продам душата си за една топла и слънчева седмица. А когато замина, започват да ми липсват облаците, мъглата и мириса на Лондон. Отново подкараха конете. Има един човек, който продава печени кестени на ъгъла до нашата къща. Можеш да си купиш едно малко пликче и да си топлиш с тях ръцете, да ги миришеш, просто да ги миришеш, преди изобщо да започнеш да ядеш. Отново се усмихна на спомена, но дори не допускаше колко за мечта на бе усмивката й. Понякога съм се чудила как някъде може да има коледа без печени кестени. Не предполагах, че Англия толкова ти липсва. Тя самата допреди малко също не бе предполагала. На човек думът винаги му липсва. Сърцето му е винаги там и това, което бе тя, всичко, което някога бе правила, винаги бе първо за Англия. Често съм си мислил, колко ли му е трудно на риф, каза Бенет. Звуците на морето тук, толкова на изток, се чуваха по-ясно. Макар, че те сбри всяка година, прекарват почти по 6 месеца в неговата ферма в Америка. Знам, че Бри се чувства там не по-малко от дома си, отколкото в Кордина. За много хора истинското удоволствие идва с приспособяването. Не бе ли вярно това и за нея през целия и съзнателен живот? На Ифи е много по-трудно. Тя прекарва само по няколко седмици със семейството си в Америка. Някоя любов е по-голяма от друга. Някои потребности са по-силни. Самата Хана едва бе започнала истински да разбира това. Ив би живяла навсякъде. Стига Александър Деснея нея. И мисля, че това е вярно и за Зетти. Да, беше вярно. Може би това бе една от причините за безпокойството в него. През последните няколко години бе видял колко красиви, колко силни могат да са истинските чувства, истинските връзки. По някакъв начин те винаги му изглеждаха толкова далеч от него, толкова непостижими. А сега я имаше Хана. Били обърнала гръб на Англия заради любов, изкачиха се по-високо и тя за първ път зърна морето. Гледаше него, ала пред очите си виждаше очарователните извивки на темза. Били могла? такава голяма част от живота й, отдълга и бяха свързани с Англия. Дори сегашната й задача имаше за цел не само да осигури безопасността на кралското семейство на Кордина, а и да защити нейната страна от Дебок. Не знам, ти специално си разбрал колко силни могат да бъдат някои връзки. Гората стана по-рядка. Оставащите дървета бяха огънати и обрулени от вятъра от към морето. Пътеката тук бе по-неравна, затова Бенет застана между ръба и хана. Като го видя, устните й трепнаха, но не каза нищо. Той нямаше откъде да знае, че тя може да язди през глава надолу, по тази пътека без седло и узди. Освен това се оказа, че непривичното чувство, че бе защитавана и бе приятно. Без дървета, които да спират силата му, вятърът фучеше от морето и носеше солени пръски. Дори здраво стегнатата коса на хана не можеше напълно да му устои. Тънки измъкнали се кичури танцуваха край лицето й, тя видя как една чайка улови вятъра и плавно се понесе във въздуха. Друга, много по-низко, се плъзгаше по водата, търсейки храна. Направо дъхът ти спира. Хана спря, колкото да въздъхне. Бенед видя това, което винаги бе в сърцето й, ала толкова рядко се показваше в погледа й. Любовта й към приключенията, силата и риска. Това я правеше красива, възбуждаща, загадъчна. Толкова му се искаше да протегне ръка към нея, че стисна здраво юздите да се спре. Исках да те доведа тук, но се страхувах, че може да се оплашиш от височината. Не, много ми харесва. Конят ти запристъпва нервно и тя го окрути с лекотата на дългия опит. По света има толкова много красиви места, ала толкова малко са неповторимите. Това място е неповторимо. Мисля, че бих могла. Хана замълча, потресена. Това е изгледът от онзи пейзаж в музея. В момента не се задава буря, но мястото е същото, нали? Да, той нямаше представа, че за него означаваше толкова много тя да го познае. Както нямаше представа и какво общо имаше това с внезапното и непреодолимо прозрение, че бе влюбен в нея. Напълно и окончателно. Отметна назад глава, защото вятърът хвърляше косата в очите му. Искаше да я вижда ясно в този, може би, най-важен момент в живота си. Хана седеше изправена на седлото а очите й бяха потъмнели от възхищение пред пейзажа, простиращ се пред и под тях. Профилът й бе остър и сечен. Простите кафяви панталони и риза за езда с нищо не освежаваха бледата и кожа. Ала когато я погледнеше, Бенет съзираше най-красивото, най-скъпоценното нещо, което някога бе виждал. И за пръв път през живота си не намираше думи да й го каже. Хана протегна ръка и зачака. Тя се обърна. Това бе най-великолепният мъж, когато някога бе срещала. От него дъхът изпираше повече, отколкото от пейзажа. Той бе по-опасен, отколкото скок от скалите надолу. Бе въседнал огромен жребец, изправен като войник, вълнуващ като поет. В очите му виждаше и страст, и състрадание, и желание, и щедрост. Сърцето изневери и хана бе изгубена, преди да бе успяла да си каже, че това не можеше да бъде. Докато дългът се бореше с чувствата, тя позволи на ръката си да се вплете в неговата. Знам какъв мислиш, че съм аз. Бенет? Не. Пръстите му се стегнаха върху нейните. Права си. Бих могъл да те излъжа и да обещая, че ще се променя, но няма да лъжа и да обещавам. Преди да се безпряла, Хана умекна. Само за този миг. Обеща си тя. Това бе вълшебство, макар и само за момента. Бенет, аз не искам да се промениш говорех сериозно, макар че онази вечер го казах лошо. Аз наистина те желая, Хана, и той като нея погледна към морето. Аз също знам, че ще ти е трудно да повярваш, че никога не съм казвал това на друга жена и не съм го мислил по същия начин. Ала тя му вярваше. Бе вълнуващо, ужасяващо и забранено, но му вярваше. За един сияен момент си позволи да се надява. После си спомни коя бе. На първо място бе дългът. Винаги. Моля те, повярвай ми, ако можех да ти дам онова, което искаш, бих ти го дала. Просто не е възможно. Отдръпна ръката си, защото докосването я правеше слаба, караше я да мечтае. Винаги съм вярвал, че всичко е възможно, ако работиш достатъчно упорито за него. Не, някои неща остават недосегаеми. Хана обърна коня си с гръб към морето. Трябва да се връщаме. Ала преди да бе успяла да се отдалечи, Бенет сложи ръце върху нейните, хванали юздите. Рамото му се допря до нейното рамо, бедрото му до бедрото й. Лицето му беше близо, прекалено близо, а устните им бяха едни срещу други. «Кажи ми какво чувстваш», – настоя той. Търпението го бе напуснало, бе се разтворило в желание и чувство за бесилие. «Дай ми поне това, подяволите!» «Съжаление!» – отвърна тя и съжалението наистина трептеше в думата. Бенет пусна ръката и само колкото да обгърне шията й. Кажи ми отново какво чувстваш. Прошепна и се наведе към нея. Целувката бе като шепот нежна, преластителна, знойна. Хана стисна здраво и После, когато емоциите я заляха, остави ръцете си да паднат бесилно. Не можеше да бъде така, толкова всеобхващащо, толкова опияняващо, толкова на място. Вятърът се увиваше около тях. Долу морето се разбиваше, за момент. Само за момент всички разумни мисли изчезнаха и на тяхно място останаха само желания. Бенет, тя едва промълви името му и понечи да се отдръпне. Той я задържа здраво, настойчиво. Още миг. Бенет имаше нужда от този миг. Имаше нужда от всяка труха, която Хана би му подхвърлила. Никога до сега не бе изпитвал желанието да проси онова, което жената можеше да му даде или да му откаже. Това, което искаше той – бе не просто страст. Искаше нещо повече от физическото. Искаше сърцето й, искаше го с такова отчаяние, каквото не бе изпитвал никога досега. Точно това отчаяние го накара да задържи целувката нежна, да се отдръпне много преди да бе задоволил купнежа си по нея. Ако искаше сърцето й, трябваше да напредва бавно. Неговата хана бе нежна и свенлива. Никакви съжаления, хана, каза Бенет тихо и се усмихна. Няма да те нараня, няма да настоявам за нещо повече, отколкото си готова. Вярвай ми. Това наистина е всичко, което искам за сега. Доплакай се. Той даваше нежност, чувствителност, каквито тя не заслужаваше. Всичко, което му бе дала, бяха лъжи. Всичко, което щеше да продължи да му дава, тяха да се лъжи. За да го запази жив, напомни си Хана, когато сълзите запариха в очите й за да запази него и хората, които Бенет обичаше, в безопасност. Никакви съжаления, каза му тя и остави думите да отекнат в съзнанието и заради самата нея. Отметна назад глава, притисна пети към хълбоците на коня и се впусна в галоп. Първата реакция на Бенет бе изненада. Не бе очаквал Хана да язди толкова добре и толкова без усилия. Спря за момент да я погледа как се носи надолу по хълма. После се засмя и пусна Дракула. Макар да бе взела добра преднина, хана чу как я настигат. Зарадвано се приведе по-низко над шията на коня и го пришпори. «Не можем да ги надбягаме», каза в ухото му, «но можем да ги надхитрим». Предизвикателството й бе достатъчно. Тя изостави пътя и се шмугна в гората. Пътеката бе тясна и неравна, ала това, което жертваше като бързина, го наваксваше от маневреност. Бенет бе по петите й, но Хана яздеше в средата и не му оставеше място да я изпревари. Изкочи от горичката по-малко от две дължини пред него. Инстинкта ти подсказа да завие рязко наляво и да се втурне към следващия хълм, и неочакваната маневра накара Беннет да спре. И въпреки това, той продължаваше да я настига, така че когато конюшните се показаха, двамата яздаха почти глава до глава. Тя се засмя, отново зави и препусна към плета. Бенет за момент изпита паника, като си я представи как лети над главата на коня и се стоварва на земята. И в следващия момент двамата прескочиха рамо до рамо плета и тропот препуснаха към конюшните. Пипит стоеше, опрял ръце на кръста си. Бе ги наблюдавал, от как се бяха спуснали от височината. Дракула се носеше напред плавно и мощно. Това можеше да се очаква, помисли Пипит и изтри ръце в панталоните си. Нямаше друг кон в Кордина, а и в Европа, ако питаха него, който да може да се сравни с този жребец. Ала докато гледаше как жената поддържа дистанцията, той помисли, че принц Бенет най-после си бе намерил половинката. Бенет дръпна поводите и скочи от гърба на коня. Вълнението все още пулсираше в главата му. Хана бе само на секунди след него и се смееше гърлено и малко задъхано. Преди да бе успяла да слезе, той я хвана за кръста и я обърна към себе си. Къде си се научила да яздиш така? Тя опря ръце на гърдите му. Не само за равновесие, а и да запази разстояние между тях. Това е единственото нещо, в което ме бива, освен литературата. Бях забравила колко ми е липсвало през тези последни няколко месеца. Бенет не можеше да откъсне очи от нея. Сега в погледа му имаше чисто желание, първично живо. Препускането, което биха могли да направят заедно. Щеше да бъде също толкова диво, толкова безразсъдно, колкото това, което току-що свърши. По някакъв начин го знаеше, почти го вкусваше. По причини, които не можеше да назове, имаше чувството, че държи в ръцете си две жени. Едната спокойна, другата страстна. Не бе сигурен коя го привличаше повече. Ела, утре пак да яздиш с мен. Веднъж бе риск и удоволствие. Втори път, Хана знаеше, би било глупава грешка. Не мисля, че е възможно. Наближава премиерата на пиесата Наив и в театъра има много работа. Нямаше да я натиска. Бе си обещал, че ще й даде време да свикне с присъствието му. От момента на върха, когато осъзна какво точно означаваше тя за него, реши по-твърдо от всякога да я охажва както трябва. За пръв път на развратния принц му се случваше такова нещо, помисли той и отстъпи крачка назад да й целуне ръката. Конюшните са на твое разположение винаги, когато намериш време да ги използваш. Благодаря. Хана вдигна ръка към косата си, за да се увери, че всички фиби са си на мястото. Много ми беше приятно, Бенет. Наистина много. На мен също. Е, и в сигурно ме чака. Върви. Ние с пипит ще се погрижим за конете. Благодаря. Протакаше. В момента, в който го осъзна, тя се овладя. Довиждане, Бенет. Довиждане, Хана. Той кимна и я проследи с поглед, как върви към двореца. Усмихна се и потупа коня по гърба. Ще стигна до нея, приятелю. Просто ще отнеме малко време. Времето вървеше бързо. Заключена в стаята си, Хана държеше писмо от Съсекс. Вътре щеше да намери отговора на Дебок на искането, което бе направила само преди няколко дни в музея. Когато седна зад бюрото си, ръцете й не трепереха. Разряза плика с ножа с дръжка от слонова кост. Вътре имаше едно обикновено, дори скучно писмо от позната във Франция. От ней по-малко от 15 минути да го декодира. Искането е удовлетворено. 3 декември, 23.30. Кафе Дофин. Сама. Свърската ще попита на английски колко е часът, след това ще направи коментар на френски за времето. Внимавайте информацията ви да оправдава изключението от правилата до вечера. Следващата крачка щеше ще да бъде направена до вечера. Тя сга на писмото, прибра го обратно в плика, но го остави на видно място на бюрото. До него имаше една единствена бяла роза, която Бенет и бе изпратил тази сутрин. Хана се поколеба. После си позволи удоволствието да докосне цвета. Само ако можеше животът да е толкова сладък и прост. Малко по-късно, вече чукаше на вратата на принца Арманд. Отвори и секретарят, който и се поклони с Ковано и съобщи името и на принца. Арман се изправи зад бюрото си и даде разрешение да бъде поканена. Ваше височество. Хана направи дълбок реверанс. Извинявам се, че ви безпокоя. Ни най-малко, Хана. Но вие сте заед. Тя стоеше на прага с сплетени ръце. Искам само да ви помоля за един съвет. Ако е удобно, ще дойда по-късно. Сега е удобно. Моля ви, влезте и седнете. Майкъл, били довършил тези документи, аз ще поговоря насаме с Лейди Хана. Разбира се, Ваше Височество. Майкъл излезе заднишком, нишком, като се кланеше. Когато вратата се затвори, Хана отпусна ръце и с твърда стъпка се приближи към бюрото. Имаме шанс. Трябва незабавно да се обадите на Риф. Не ми е спокойно, каза Арманд по-късно, когато Зет седеше срещу него. Откъде можем да сме сигурни, че Дебок ще повярва на информацията, която Хана ще му подхвърли, защото е толкова близо до истината? Рив пресуши втората си чаша кафе. Тя никога няма да се приближи до него, освен ако не му даде нещо важно, нещо, което той няма откъде другаде да получи. Ала, дали ще й повярва? Моята работа е да направя така, че да повярва. Обади се тихо, Хана. Ваше височество, знам, че от самото начало имате възражения, но до този момент всичко върви точно както го искаме. До този момент. Съгласи се, Арманд и стана. Махна и на двамата да седнат обратно, за да може спокойно да крачи из стаята. Сега аз съм в положението да моля една жена, жена, която и семейството ми, и аз самият сме заобичали, да отиде сама насреща с един човек, който убива колкото заради парите, толкова и за удоволствие. Тя няма да бъде сама. При тези думи на Рив Хана се изправи на стола си. Трябва да бъде сама. Ако от Дебок или някой от хората му се появи и най-малкото подозрение, че не съм сама, цялата операция отива на кино. Няма да го допусна. Сега и тя стана. Посветила съм на това две години от живота си. И аз имам намерение да се постарая да поживеете още малко. Отвърна кротко риф. Подозираме, че главният штаб на Дебок е в една малка вила на около 8 км от тук. Имаме хора, които я наблюдават. А хората на Дебок наблюдават тях. Оставете тази част на мен, Хана, и си вършете своята работа. Имате ли скиците и описанието на охранителните системи? Да, разбира се. Тя седна отново раздразнено. И знам, че не трябва да ги давам на никой, освен на Дебок. И знаете също, че при първия знак, че нещата не вървят добре, трябва да се измъкнете. Хана кимна, макар да нямаше никакво такова намерение. Да, в кафенето ще има разположени двама души. Защо просто не изстреляте сигнал на ракета? Сопна му се тя. Рив разбираше притесненията й. Ала само си наля трета чаша кафе. Другият вариант е да ви поставим радиопредавател. Последният агент, който се опита да вкара радиопредавател при Дебок, беше върнат на мос в три кашона. Рив размърда рамене. И изборът е ваш. Хана отново стана. Не съм свикнала да бъда изнудвана, Рив. Той не отговори и тя стисна зъби. Знам, че по тази задача сте ми началник, така че не вярвам да имам голям избор. Радвам се, че се разбираме. Рив стана и я хвана за ръката. Хана, известна ми е вашата репутация. Защо да не кажем, че просто не искам да губя един от най-добрите агенти? Пусна я и се обърна отново към принца. Трябва да задвижа някои неща. Ще ви държа в течение. Арманд изчака, докато вратата отново се затвори. Още един момент, моля, каза на Хана. Седнете, ако обичате. Тя искаше да остане сама, да планира всички подробности. Оставаха само няколко часа. Но възпитанието й бе също толкова силно, колкото и обучението й, за това Хана седна. «Искате ли да преповторя нещата, сър?» «Не». Устните му трепнаха съвсем леко. Вярвам, че достатъчно добре съм се ориентирал в положението. Имам един личен въпрос, Хана, и предварително ви моля да не се обиждате. Той седна срещу нея, изправен по военному. Лъжа ли се или синът ми наистина ви харесва? Тя веднага сплете ръце. Цялото и тяло бе на штрек. Ако имате предвид принц Бенет, сър, той е много мил. Кана заради мен, моля ви за момент да забравите увъртането и обноските. Много често задълженията не са ми позволявали да прекарвам достатъчно време с семейството си. Ала това не означава, че не познавам децата си и не ги познавам добре. Обеден съм, че Бенет е влюбен във вас тя моментално пребледня. Не, преглътна, но втория път гласът и прозвуча също толкова силно. Не, не е влюбен. Може би е малко заинтригуван, ала само защото аз не съм от типа жени, с които е свикнал да си прекарва времето. Хана, Арманд вдигна ръка, преди да бе продължила с многословното си отрицание. Не ви питам, за да ви смутя, когато започнах да подозирам за това, се притесних само защото Бенет не знае истинската цел на посещението ви тук. Разбирам, не съм сигурен, че разбирате. Бенет прилича на майка си повече от другите ми деца. Толкова е. Добър по душа. Избухлив е, но човек по-лесно може да стигне до чувствата му. Попитах ви. Само защото ако отговорът на следващия ми въпрос е не, ще трябва да ви помоля да се държите внимателно. Вие обичате ли Гохана? Всичко, което чувстваше, бе изписано в очите й. Тя го знаеше и за това бързо сведе поглед. Каквото и да изпитвам към Бенет и към цялото ви семейство, то не пречи на работата ми. Достатъчно познавам хората, за да разбера кога един човек ще свърши това, което трябва да бъде свършено. Той усети съчувствие към нея, едно тъжно съжаление и съпричастие. Ала, вие не ми отговорихте. Обичате ли сина ми? Не мога. Този път гласът й небесилен, и в него прозираха сълзи. От самото начало го лъжа и ще продължавам да го лъжа. Човек не може да обичат и да лъже. Моля да ме извините, ваше височество. Арманди остави да си тръгне. За момент се облегна назад на стола си и затвори очи. През следващите няколко часа не можеше да прави нищо повече, освен да се моли за нея. Кафенето не бе от хубавите заведения за туристи в Кордина. Това бе крайбрежен бар, който разчиташе на тълпите от риболовните и товарни кораби. Вътре масите бяха наблъскани, много от тях празни и миришеше на цигарен дим и алкохол. Можеше и да е по-лошо, помисли Хана, като влезе вътре, но във всички случаи не бе място, където би се въртяла сама жена, освен ако не си търсеше белята. Въпреки това появата й не предизвика особено вълнение. С простите си сиви панталони и половер тя почти се сливаше със стената. Шепата жени, които вече бяха вътре, бяха по-интересни обекти. Ако успееше да свърши бързо, можеше да не и се налага да отблъсква някой от местните. Хана седна на бара и си поръча бърбан чист. Докато и го сервират, бе успяла да огледа помещението. Ако Риф наистина бе поставил тук двама агенти, то те наистина бяха добри. Рядко и се случваше да не успее да разпознае някой от своите. Десет минути пи мълчаливо. След това от една от масите стана един мъж и се запъти към нея. Тя продължи да пие въпреки че всичките й мускули се напрегнаха, мъжът заговори на Френски с натежал от уискито глас. Тъжно е една жена да пие сама. Хана се успокои достатъчно, за да усети раздразнение. Отговори му с най-сухия си английски тон. Още по-тъжно е за жената да не може да остане сама, когато така иска. Такава невзрачна жена не бива да е толкова придирчива. Изръмжа той, ала си отиде. Тя почти се усмихна. В този момент през вратата влезе друг мъж. Бе облечен в моряшки дрехи, с ниско нахлупена на очите шапка. Под нея лицето му бе силно загоряло и изпито. Този път Хана се напрегна, защото бе сигурна. Въпреки това, когато мъжът се приближи и седна до нея на бара, тя лениво вдигна чашата си. Знаете ли колко е часът, мадмуазел?» Да, 12 без 15. Благодаря. Той направи знак да му донесат питие. Мина още минута, докато въртя чашата в ръцете си. Тази вечер е топло. Да, малко. Не казаха нищо друго. За тях една компания започна да пее на френски и фалшиво. Виното се лееше свободно, а нощта бе още в началото си. Мъжът довърши питието си и излезе. Хана изчака само миг, преди да го последва. Той я е чакаше на ъгъла на Кея. Там бе почти тъмно, така че бе по-скоро сянка, отколкото човек. Тя се приближи знаеше, че това за нея можеше да е начало, а може и край. Вие имате информация. Той отново говореше английски, любезно и без никакъв акцент, както бе говорил и на френски. Дебог добре си подбираше хората. Помисли Хана и Кимна. Ще отидем с лодка. Посочи към малка моторница. Тя знаеше, че няма избор. Можеше да откаже, а можеше и да продължи. Макар да разбираше, че в морето няма да има подкрепление – дори не се и замисли за първата възможност. Крайната и цел бе Бог. Той бе в основата на всичко. Без да се колебае, Хана прекрачи в лодката и седна на кърмата. Спътникът и мълчаливо се разположи до нея, отвърза лодката и запали. Моторът изгърмя като грамотевица. Хана пое дълбоко въздух. Беше поела по пътя си. Седма глава. Рив щеше да бъде бесен. Хана се опря с ръка да запази равновесие, когато моторницата набра скорост, той можеше да си го позволи, ала тя трябваше да запази спокойствие. Значи Дебок не бе на суша във вилата, която предполагаха. Беше на море, освен ако лодката не направеше внезапен рязък завой. Не, сега нямаше да има никаква подкрепа. Хана отново пое дълбоко въздух и се загледа във водата зад тях. И без това предпочиташе да работи сама. Тази нощ щеше да се срещне с Дебок. Усещаше го. Пулсът й беше бавен и равномерен. Дишането й спокойно. Пръските, които вдигаше моторницата, гаделичкаха лицето й, но изражението й оставаше безизразно. Не можеше да си позволи да покаже нервност, доколкото я имаше. Средношното й пътешествие по Средиземно море я приближаваше към целта, за която работеше от малко повече от 24 месеца. В нея се надигаше не страх, а вълнение. Дори това трябваше да бъде овладяно. Всичко, което караше пулса и да бие прекалено бързо или я изкушаваше да стигне прекалено далеч в мислите си, бе опасно. Тя не можеше да направи грешка. През последните две години си бе проправила път в организацията на Дебок, разчитайки основно на собствените си умения. С подкрепата на Моз бе довела до край няколко дела. Продадено оръжие, освободени диаманти, доставени наркотици. Целта оправдава средствата. Стъпала, помисли Хана. Ако можеше да продължи да изкачва стълбата, не след дълго империята на злото на Дебок щеше да се стовари върху собствената му глава. Най-трудната стъпка бе да направи доверения буфе да изглежда некадърен. Първият помощник на Дебок не бе глупак и бяха нужни доста хитрост и известен риск, за да се провалят няколко от задачите му през последните няколко месеца, без да се насочи подозрението към самата нея. Най-голямата бе оръжейната му сделка с една терористична група, известна с липсата си на търпение. Бе много деликатна работа, ала моментът бе избран идеално. Хана успя да направи да изглежда така, сякаш Буф е почти бе опропастил сделката, преди тя да се намеси и да оправи нещата. Терористите получиха своето оръжие. Хана трябваше да остави мост да се оправя с това, а Дебок получи своите 5 милиона франка нейно щеше да е удоволствието да се оправи с това. И то скоро. Видя изящната бяла яхта, закотвена царствено в тъмната вода. Изпълния трепетно очакване. Мъжът, който я бе посрещнал, даде сигнал с електрически фенер от штурвала. От яхтата отговориха също с просветване. Моторът бе изключен и те в пълна тишина се плъзнаха край яхтата. Хана посегна към стълбата и усети, че металът бе твърд и студен. Знаеше, че и тя ще бъде такава. Без да се обръща назад, се заискачва към неизвестността. Леди Хана. Чакаше я висок тъмнокошмаш, кошмаш, който хвана ръката й и се поклони над нея. Тя го позна от последния си инструктаж, макар че във всички случаи би определила акцента му като ямайски. Рикардо Бейтман, 26 годишен островитянин с диплома по медицина от престижен университет. Той все още използваше скалпел но предпочиташе да се упражнява с него върху здрави хора. И без опойка. Бе станал любимец на Дебок. Аз съм Рикардо. Младото му гладко лице се разтегна в усмивка. Добре дошла на непобедими. Благодаря, Рикардо. Тя се огледа непринудено и забеляза на борда още петима мъже и една жена. Мъжете бяха облечени с тъмни костюми и носеха картечници. Жената бе с саронг върху бикините и изглеждаше отекчена. Може ли нещо за пиене? Разбира се. Очите му, забеляза Хана, бяха светли, почти прозрачно зелени и сякаш никога не мигаха. Гласът му се лееше като гъста сметана върху горещо кафе. Ала първо извинете нашите мерки за сигурност. Чантата ви, ако обичате. Тя вдигна вежди и срещна спокойно погледа му. Разчитам на вас всичко в нея да ми бъде върнато. Имате думата ми. Рикардо се поклони и взе чантата. А сега, моля, идете с Кармин да ви покаже каютата ви. Може би ще пожелаете да се освежите, след като тя се увери, че никой не ви е лепнал някакви електронни устройства. Обиск до голо, помисли Хана примирено. На мен никой нищо не ми лепва, Рикардо. Но уважавам предпазливите хора. Тръгна към Кармин, сякаш отиваше на чай. Малко по-късно Рикардо остави черната чанта от Алигатор върху блестящото махагоново бюро. Кармин я преглежда. Има малокалибрен пистолет, паспорт, около 3000 франка и някои козметики. Има и един плик запечатан. Благодаря, Рикардо. Гласът бе дълбок, със следи от френски. Може да ми я доведеш след 10 минути. След това никой да не ни безпокои. Да, господине. Рикардо, твоите впечатления. Доста хубава, повече отколкото на снимката. И си я бива, много си я бива. Ръката й беше студена и твърда. Добре. В гласа му сега се долавеше нотка на любопитство. Десет минути, Рикардо. Взе плика и разчупи печата. Малко по-късно Хана оправи половера си. Обискът ти се бе сторил по-скоро досаден, отколкото унизителен. Кармин бе взела камата й, ала тя бе очаквала това. Пистолетът ти бе у Рикардо. Сега бе сама и невъоръжена насред морето. Все още можеше да разчита на съобразителността си. Когато Рикардо отвори вратата, Хана стоеше в средата на каютата. Моите извинения за неудобството, леди Хана. Малка досада, Рикардо. Не й бе донесъл чантата. Ала тя не каза нищо. Надявам се да няма още много. Нищо повече. Бихте ли дошла с мен? Хана го последва, като вървеше с лекота по поклащащата се яхта. Както забеляза, тя без размера на малък хотел. И имаше аварийни изходи за случай на нужда. Килимът, по който вървяха, бе тъмно-червен. В каютата, в която я е обискираха, имаше старинно огледало и кадифена покривка на леглото. Имаше и иллюминатор, през който можеше да се провре дете или слаба жена. Рикардо спря до блестяща дъбова врата и почука два пъти. Без да чака отговор, натисна дръжката и с жест я покани да влезе. Хана пристъпи напред и чукак вратата се затвори зад нея. Бе пишно, елегантно, дори претрупано. Сякаш бе оживяла Франция от 18 век. Тук килимът бе с изкрящия тъмносин цвят на кралете, а ламперията по стените бе излъскана като огледало. Два нежни свешника разпръсваха светлина над старинно дърво и плюшени тапицерии. Леглото с кралски размери бе драпирано с брокат, а цветовете бяха живи, почти ярки. Ароматите на нещо цветисто, и на нещо старо се смесваха в странно привлекателна и странно смущаваща миризма. Колекцията от кристални животни потрепваше, като жива от лекото полюляване на яхтата. От ней само секунди да забележи всичко това. Колкото и да бе величествена и екстравагантна стаята, над нея доминираше мъжът, който седеше зад бюрото от епохата на Луи XVI. Хана не усети злото, което бе очаквала. Знаеше, че когато човек срещне наистина лоши хора, често го побиват тръпки от ужас. Това, което видя бе строен и красив мъж, около 50 годишен, с буйна сребриста коса и изваяно аристократично лице. Бе облечен в черно, което подчертаваше почти поетично бледата му кожа. Очите му също бяха гарваново черни. Сега те я разглеждаха изпитателно, докато плътните му красиви устни се усмихваха. Бе виждала негови снимки, разбира се. Бе изучила всяка трошичка информация, Събрана за него през последните 20 години. И въпреки това. И въпреки това не бе подготвена за чувствеността, която сякаш се излъчваше от него. Това бе мъж, за когото бяха умирали жени. Сега го разбираше. Бе мъж, за когото други мъже бяха убивали, без да задават въпроси. Разбираше и това. Стоеше на 10 стъпки от него и усещаше силата му. Леди Хана. Той се изправи бавно и грациозно. Тялото му бе стройно, почти нежно. Ръката, която й протегна, бе тясна и красива, с пръстени с диаманти на показалеца, средния и безименния пръст. Тя не можеше да се колебае, макар да чувстваше, че ако ръката й докосне неговата, ще бъде изтръгната от това, което познава, и запратена в нещо непознато и плашещо. Хана се усмихна и пристъпи напред. Мосю де Бок. С удоволствие видя леката му изненада, че го назовава по име. Много ми е приятно. Моля, седнете. Ще пиете ли едно бренди? Да, благодаря. Тя избра мек стол с висока облегалка, обърнат към бюрото. От скрити високоговорители се носеше музика. Шопен. Заслуша се в мелодията, докато той отиде до един емайлиран шкаф и извади бутилка. Яхтата ви е изключителна, мусю. Зад бюрото имаше картина. Една от шесте, за които Хана знаеше, че само преди година бяха откраднати от частна колекция. Тя самата бе помогнала да се извърши кражбата. Обичам красотата. Дебок и подаде брендито и после, вместо да отиде зад бюрото, седна до нея. За ваше здраве, мадмуазел. И за ваше. Хана отново му се усмихна и отпи. Може би ще ми кажете как научихте името ми. Имам навика да знам за кого работя, мусю Дебок. Поклати глава, когато той извади котия цигари и й предложи трябва да ви поздравя за охранителната система и за персонала ви. Не беше лесно да се открие кой. Да кажем, властва. Той вдъхна дима бавно, като човек, който обича изискания вкус. За мнозина се е оказвало невъзможно. Очите й, които го гледаха, бяха спокойни и леко развеселени. За мен малко неща са невъзможни. За други се е оказвало фатално. Тя само се усмихна и дебок го остави да отмине. Биваше сия, както каза Рикардо. Сведенията ми за вас са много ласкателни. Леди Хана. Разбира се. Бе негов ред да се усмихне. Възхищавам се от самоувереността. Аз също. Струва ми се, че съм ви задължен, задето преди няколко месеца изгладихте нещата с размяната с нашите средиземноморски съседи. За мен беше удоволствие. Изглежда, Мусю, че във веригата има някои слаби звена. Така изглежда, измърмори той вече се бе замислил да възложи на Рикардо да отстрани Буфе. Жалко, помисли Дебок. Буфе повече от 10 години му беше верен и ценен сътрудник. Добре ли си прекарвате времето в Кордина? Сърцето й започна да бие малко по-силно, ала тя отново отпи. Дворецът е доста красив. Размърда рамене и плъзна поглед по стаята. Аз също обичам красотата. Тя ми помага да компенсирам факта, че бисето ви са малко отекчителни. Не сте ли впечатлена от кралското семейство, Леди Хана? Не се впечатлявам лесно. Те определено са много симпатични хора, но са толкова всеотдайни. В гласа й прозвуча леко презрение, съвсем леко. Аз предпочитам да се посветя на нещо по-осезаемо, отколкото чест и дълг. А вярност, Леди Хана! Тя отново се обърна към него. Гледаше я внимателно, като се опитваше да надзърне в душата й, да види отвъд нея. Мога да бъда вярна. Докосна се език ръба на чашата си. Стига да ми е изгодно. Бе риск и го знаеше. Предателството в организацията на Дебок се наказваше със смърт. Хана чакаше, външно спокойна, а по гърба й се стичаше струйка пот. Той за момент се вгледа в нея, после отметна назад лъвската си глава и се размя. Тя усети как всяко мускулче в тялото и запя от облегчение. Честна жена, уважавам това. Да, уважавам го много повече, отколкото клетвите за вярност. Дебок вдъхна ароматния френски дим и отново го издуха. Изглежда, че ще ми е от полза да продължавам да го правя изгодно за човек с вашите умения и амбиции. Надявах се, че ще погледнете на нещата по този начин. Предпочитам изпълнителния клон, ако ме разбирате, мусю Дебок. Ала съм готова да работя за това. Организацията, възлагането на работа се възнаграждава толкова повече от изпълнението, не мислите ли? Да, наистина. Той отново се вгледа замислено в нея. Приличаше на кротка, добре възпитана и заможна млада жена. Жените Дебок предпочиташе ненатрапчива, непретенциозна външна обвивка. Спомни си за миг за Джанет Смидърс, която преди почти 10 години бе използвал и се бе освободил от нея. Леди Хана можеше да се окаже много по-интересна и по-способна. Вие сте с нас вече от две години. Да. И през тези две години сте доказали, че сте много полезна. Стана и взеплика от бюрото. Предполагам, носите това за мен. За вас го носех. Хана завъртя чашата в ръцете си. Макар да ми е неприятен начинът, по който ви беше предадено. Моите извинения. Информацията ви е интересна, леди Хана. Но се боя, че е непълна. Тя преметна крак върху крак и се отпусна назад на стола. Една жена, която пише на хартия всичко, което знае, бързо губи цената си. Това, което не е там, е тук. Сложи пръст на слепоочието си. Разбирам. Той харесваше служителите, които си знаят и пазят цената. Ако предположим, че се интересувам от охранителните системи в Кралския дворец, Центъра за изящни изкуства и в музея, с цел да елиминирам тези системи, бихте ли могла да запълните празнотите? Разбира се, а ако ви попитам как стигнахте до тази информация, това беше целта на посещението ми в Кордина. Една от целите. Заинтригуван, Дебок потупа с плика под ланта си. Добре е, че сте успели да се сближите с принцеса Ив. Добре е, ала не беше трудно. На нея и липсваше женска компания. Аз съм услужлива. Суетя се около дъщеря й и слушвам страховете и оплакванията й. Като поемам част от работата й, печеля и благодарността на принц Александър. Той се тревожи, че жена му ще се умори докато носи детето. И ви вярват? Безрезервно. И защо не? Добави Хана. Семейството ми е много уважавано, обноските ми са безупречни. Принц Арманд ме приема като младата племенница на покойната си съпруга. Моля за извинение, Мусиу но не бяха ли това причините да възложите точно на мен да намеря място в двореца? Да, това бяха. Дебок се облегна назад. Тя му харесваше, ала още далеч не и вярваше напълно. Чух, че младият принц проявява интерес към вас. От това нещо в нея замръзна. Вашата мрежа от информатори е достойна за възхищение. Погледна към празната чаша и въпросително я наклони. Той незабавно стана да я напълни. Времето й бе достатъчно да възвърне самообладанието си. Бенет, както сигурно добре знаете, проявява интерес към всяка жена, която му е под ръка. Засмя се тихо, опитвайки се да не се мрази. Той всъщност е само едно момче, при това разглезено. Открих, че най-простият начин да се справя с него е да демонстрирам липса на интерес. Дебок кимна бавно. И тогава той започна да ви преследва. Някои мъже са винаги по-услужливи в такива обстоятелства. Моля за извинение, ако ви се струва, че задавам прекалено личен въпрос, скъпа моя, но по какъв начин услужливи. Бенет е малко отекчен, малко безразсъден. Слабостта му към жените би трябвало да влезе в употреба. Вярвам, че с известен нюх от него може да бъде измъкната информация. Виждате ли? Именно той ме разведе из центъра и из военноморската база в Хавър. Хана отново отпи бавно. Дебок със сигурност – вече знаеше за срещата й с Бенет в музея. Щеше да използва това, за да поискриви истината. Беше лесно да му задавам въпроси и да проявявам интерес как музеят пази съкровищата си. По този начин ми показаха системата алармите, мониторите, датчиците. Замълча за момент, за да го остави да осмисли думите й. Колкото повече една жена се преструва, че не разбира, толкова повече научава. Дебок топлеше брендито в ръцете си хипотетично, нали разбирате, може ли да бъде разбита охранителната система на двореца? Най-после да си дойдат на думата, помисли тя. Хипотетично всяка охранителна система може да бъде разбита. Ще ви кажа, че Риф Макджи е създал една система, достойна за възхищение, ала не непобедима. Интересно. Той взе една малка порцеланова фигурка на Орел и започна да я разглежда. Възцари се тишина, толкова дълга, Чехана бе сигурна, че Дебок се опитва да я изнерви. А имате ли теория как тази система може да бъде подкопана? Отвътре. Тя отново отпи от брендито. Отвътре винаги е по-чисто. А центъра. По същия начин, тази пиеса, която принцесата е написала. Премиерата й е след няколко дни. Би било забавно да се организира една малка суматоха. От какъв характер? Той само се усмихна. О, аз говоря само теоретично. Нали разбирате? Струва ми се, че на кралското семейство ще му бъде много неприятно, ако нещо смути вечерта. Така не ми се иска да го пропусна. Вие ще бъдете ли там? От мен се очаква да бъда. Трябваше да го подтикне да каже нещо по-определено. Предпочитам да знам през коя врата да вляза, Мусю. В такъв случай би било разумно да стоите в публиката. Не бих искал да ви загубя сега, когато станахме близки. Хана прие това. Но помисли, че Дебок ще поиска останалата част от информацията и ще я отпрати. Затова смени темата. От чисто любопитство мога ли да ви попитам защо толкова се интересувате от кралското семейство? Това ме интригува, защото виждам, че и вие като мен сте човек, който се интересува най-вече от печалбата и личната изгода. Печалбата винаги е желателна. Той остави орела. Имаше пръсти, които биха могли да свирят на цигулка или да пишат стихове. Те рядко убиваха, само посочваха на други да го правят. Личната изгода може да има много проявления, нали? Стига да са удовлетворителни, съгласи се тя. Отвличането на принцеса Габриела или заплахите срещу бисето ви като лост за освобождаването ви от затвора е едно. Вече не сте в затвора. Хана отново огледа с възхищение стаята. Мисля, че аз бих се насочила към по води. Всяка работа трябва да бъде доведена до край тя за пръв път видя проява на емоции. Пръстите му се стегнаха около чашата. Всички дългове трябва да бъдат платени. Лихвите за 10 години са големи, много големи. Не мислите ли? Да. Отмъщение. Или възмездие, ако предпочитате. Това, както аз го разбирам, е сладко, колкото диамантите. И като го гледаше, Хана разбираше, че не би се спрял пред нищо, за да го получи. Мусю, вие уредихте аз да бъда в двореца. Имам намерение да остана там, докато промените заповедта, ала предпочитам да стоя там с някаква насока. Тя махна нехайно с ръка. Отмъщението в края на краищата си е ваше, не мое. Никога не съм работила добре с вързани очи. Човек, който слага всичките си карти на масата, губи. Съгласна съм. Както и човек, който не наточва всичките си мечове и не ги използва там, където са най-подходящи аз съм вътре, Мусю. Би било полезно да имам някаква карта. Дебок имаше намерение да я използва, и то добре. Отново се облегна назад и протегна ръце. Диамантите проблеснаха с виолетова светлина. Бе се провалял. Два пъти вече не бе успявал да използва бисетови за своите собствени цели. Не бе успял да свали армант на колене. Каквото и да трябваше да се направи, който и да трябваше да се използва, този път нямаше да се провали. В лицето на Хана мислеше, че бе намерил инструмента. Да ви питам нещо. Ако един човек иска да унищожи друг, какво прави? Най-простото е да сложи край на живота му. Той се усмихна и сега тя най-после видя злото. Бе скрито под класата, украсено с елегантност, но бе съвсем реално. Аз не съм прост човек, Хана. Смъртта е прекалено окончателна, а и когато е бавна, скоро свършва. За да се унищожи един човек, душата му, сърцето му, е нужно нещо повече от куршум в мозъка. Говореше за Арманд. Тя знаеше. Не бе моментът да иска от него да назовава имена и да разкрива плановете си. Нищо нямаше да й каже и щеше да й вярва по-малко. Хана остави чашата си и се опита да мисли като него. За да унищожиш човека напълно, трябва да му вземеш това, което е най-ценно за него. Сърцето запулсира в гърлото й започна да й се гади. Ала когато заговори, в гласа й се долавеше студено възхищение. Децата му, вие сте не само красива, а и интелигентна. Дебок се приведе и хвана ръцете й. Тя почувства противното тъмно движение на смъртта. За да се накара един човек да страда, за да се унищожи душата му, му отнемаш това, което обича най-много и го оставяш да живее. Децата и внуците му мъртви, страната му в хаос. Няма да му остава нищо, освен да страда. А една страна без наследник става нестабилна. И доходоносна, ако човек е умен. Всичките, прошепна Хана. Помисли за малката Мариса, толкова красива и мила, за Дориан с изпоцапаното му лице и ослепителната му усмивка. Изведнъж я обзе толкова силен страх за тях, че се оплаши да не се изпише в очите й. Сведе поглед към ръката му върху нейните и към студения твърд блясък на диамантите. Всичките ли му сю? Когато мислеше, че отново може да има доверие на себе си, вдигна очи към него. Той се усмихваше. В мъждивата светлина на свещниците изглеждаше блед като дух и безкрайно поплашещ. Не е лесна задача, дори за човек с вашата сила. Нищо, което си струва, не е лесно, скъпа моя. Но, както казахте, нищо не е невъзможно. Особено когато някой се е сближил и му вярват. Тя вдигна вежди. Не трепна. Не се отдръпна. Работа, каза си. Лейди Хана бе съвсем делова. Предлагаха и работа, най-жизнено важната, която можеше да й предложи Дебок. Вие сте старателно подбрана, Лейди Хана. От повече от 10 години аз имам една мечта. Вярвам, че вие сте инструментът, за да я е видя осъществена. Тя стисна устни, сякаш обмисляше нещо а съзнанието й препускаше напред. Дебок бе направил своя анонс. Кралски анонс. Хана не каза нищо и пръстите му се плъзнаха леко по ръката й. Като паяк, помисли тя. Красив и много хитър паяк. Това е много голяма отговорност, като за човек с моята позиция във вашата организация. Това може да се промени. Буфе се пенсионира. Ще му търся заместник. Хана остави ръката си да лежи под неговата и докосна с върха на езика горната си устна. Гаранция, мусю. Думата ми. Тя се посмихна. Мусю, той кимна, изправи се и натисна едно копче на бюрото си. След секунди се появи Рикардо. Лейди Хана ще замести Буфе. Уреди нещата, Рикардо. Дискретно. Разбира се. Светло-зелените очи бяха полупритворени като от удоволствие. Хана изчака вратата да се затвори. Един човешки живот бе свършил. Може да дойде ден, когато да решите да ме заместите също толкова лесно. Не ако продължавате да ми доставяте удоволствие. Той вдигна ръката й и я целуна. Имам чувството, че ще продължите. Трябва да ви кажа, Мусю, че се отвръщавам от убиването на деца. Пръстите му се стегнаха върху нейните, съвсем леко, ала тя не трепна ще трябват 5 милиона американски долара, за да преодолее това отвращение. Видя го в очите му. Бог би могъл да щупи пръстите и със същата лекота, с която би ги целунал. Хана продължаваше да го гледа спокойно, надявайки се, че не насилва късмета си. Парите ли ви изкушават, скъпа? Не ме изкушават, доставят ми удоволствие. Аз обичам удоволствията. Имате две седмици да ми доставите удоволствие, леди Хана. След това ще ви върна услугата. Без да пуска ръката й, я вдигна на крака. А сега, като проява на доверие, ще ми кажете какво не сте отбелязали тук. Тя се приближи до чертежите и се приготви да лъже. Бе изтощена. За 10 години никоя задача не я бе оставила с такова чувство, че бе изпразнена и омърсена. Докато минаваше през портите на двореца, си мислеше само за един горещ душ, под който да изтърка каквито следи бяха останали от деколона на Дебок. Рив стоеше на 100 метра зад портите. Хана спря колата и го изчака да се качи при нея. Дълго ви нямаше. Той се вгледа внимателно в нея. Не беше в плана повече от час да сте извън контакт. В плана беше да стигна до Дебок. И успяхте ли? Тя свали още малко прозореца си. Срещнах се с него на една яхта, непобедими закотвена е на около 8 километра на северо -исток. Има поне 6 въоръжени пазачи, предполагам, че са два пъти повече. Дебок получи информацията, която искахме да има. Аз заставам на мястото на буфе. Риф вдигна вежди. Трябва доста да сте го впечатлили. Това беше идеята. Хана се чудеше кога ще успее да отмие от устата си вкуса на неговото бренди. Планира нещо за премиерата на пиесата на Ив. Рив замръзна до нея, и тя продължи. Не вярвам, че ще направи нещо директно срещу семейството. Изглежда мисли, че би било забавно просто да обърка нещата. Много е предпазлив в изразите си. Нищо направо. Дори ако свидетелствам срещу него, ще е трудно да бъде обвинен в заговор. Всичко звучи като хипотеза, като теория. Имате ли някаква представа, къде смята да направи своя ход? Хана за миг се заслуша в птичката, която си изливаше сърцето. Струва ми се, че най-много се интересува от двореца. То е най-голямото предизвикателство за него. Имаме две седмици. Ще направи своя ход след две седмици. Такъв срок ми е дал да избия вашето семейство. Тя се обърна към него и видя, че бе пребледнял. Всички вас, освен Арманд, Рив, децата, всички. Иска да разбие сърцето на Арманд и да остави Кордина без наследник. Ако вярвате на моята преценка, иска го и за лично удовлетворение, и заради печалбата, която би могъл да извлече, когато Кордина бъде хвърлена в хаос. Риф извади цигара, но не я запали. Вярвам на преценката ви. Имаме две седмици да го спрем или да го убедим, че съм направила това, което иска. Това бе неговото семейство, неговото сърце, а Лариев знаеше, че трябва да разсъждава студено и безстрастно като нея. Да не ви подвежда. Хана за момент се замисли, после поклати глава. Не вярвам. Разбира се, възможно е да се отърве от мен, след като свърша работата, но мисля, че е по-вероятно да продължи да ме използва. Свършихме добра работа с подхвърлянето на информация за мен. А и през последните две години му спестих известни неприятности и пари. Ако вярва, че мога да му дам това, той ще седи и ще чака. Трябва да кажем на Армант. Знам, ала не и на Бенет, на Арманд и само на Арманд. За сега продължавайте както обикновено. Риф и посочи да кара напред. Ще ни трябва време. Премиерата на Иф е след няколко дни. Ще се справим. Вие вървете да поспите. Щом имаме указания, ще ви съобщя. Тя слезе от колата и се обърна към Риф. Искам го. Искам го за себе си. Знам, че е непрофесионално и глупаво, но ако имам този шанс, ако намеря начин, аз лично ще го очистя. Рив не каза нищо. Той вече се бе заклел в същото. Осма глава. Не искам да идваш тази вечер. Знаеш, че трябва да дойда. И в себе изправила срещу съпруга си, мрачна и упорита. Това е моята пиеса, моята трупа, моето представление. Нямам избор, Алекс. Можеш да измислиш някакво извинение. Той я гледаше, облечена в тъмно синя рокля, която оставяше раменете й открити и стигаше до глезените. Косите й бяха прихванати отзад, така че падаха върху едното и рамо като абанос. И след всичките години, откак я познаваше, само като я погледнеше, сърцето му се разтоптяваше. Знаеш колко може да бъде опасно. Имаме информация и можем да сме сигурни, че тази вечер ще има някакъв инцидент. Не искам ти да имаш нещо общо. Аз имам нещо общо бе оплашена. Откак Риф и каза, че имат сведения за очаквани проблеми в театъра на премиерата, нервите й бяха опънати. Да, бе оплашена, ала бе не по-малко решителна. Приближи се към кристалното огледало над бюрото, сякаш имаше някакво значение да провери прическата си. Аз съм написала тази пиеса, аз съм я поставила. И което е по-важно и от двете. Продължи, преди той да бе успял да я прекъсне. Тази вечер мястото ми е в театъра, защото съм твоя съпруга. Фактът, че всичко това бе вярно, не значеше нищо. Алекс искаше и да остане в двореца, в безопасност, недосегаема. На сърцето му щеше да е спокойно, ако знаеше, че тя бе тук, в апартамента, който сама бе обзавела, високо в двореца, който бе бил дом на няколко поколения. Тук нищо не можеше да й се случи. Навън можеше да й се случи всичко. Любов моя! Риф рядко греши. Ако той казва, че тази вечер ще има неприятности, искам да си далеч от там. Фактът, че очакваш дете, е достатъчна причина да бъдеш извинена. Знам, че пиесата е важна за теб, но. Да, важна е, прекъсна го Ив. Ала, ти си по-важен. Тогава го направи заради мен. Остани тази вечер у дома. Тя наклони глава, като едва сдържаше и нервите, и гнева си. Александър били останал с мен ако беше възможно, разбира се. Той нетърпеливо прокара ръка през косата си. И преди бе използвала този номер и срещу него нямаше какво да се възрази. Не мога да се затварям всеки път, когато Дебок започне да вдига шум. Заради Кордина. Промълви Вив. А Кордина сега е и мой дом. Ив. Бе мислил, че я обича толкова, колкото бе възможно да се обича. Всеки ден откриваше, че може да я обича още повече. Ти си най-скъпоценното нещо за мен, Веднъж едва не те изгубих. Тя се приближи към него. Знаеше, че първата стъпка, първото докосване трябваше да са нейни. Хвана ръцете му и го погледна в очите. И аз теб, Алекс. Ще седя до теб в кралската ложа, където ми е мястото. От другата страна на вратата Хана чуваше ясно разговора. В такива моменти и беше трудно да мисли за това, което правеше, за това, което и предстоеше да направи, като за поредната задача. Вътре имаше хора, на които бе започнала да държи. Бисетови за нея вече не бяха имена или символи, а приятели. След 10 години опасни игри, тя знаеше колко рисковано можеше да бъде да се сприятели. Затвори очи, пое дълбоко въздух и почука. Влезте! Това бе гласът на Александър с нотки на раздразнение. Хана отвори вратата, но не пристъпи прага. Извинете, обезпокоих ви. Разбира се, че не с топлотата, която и бе толкова присъща, и се усмихна и я покани с жест. Виждам, че си готова за вечерта. Огледа с известно съжаление строгата си Варокли и прическата на Хана. Бе се надявала, че с времето ще успее да я убеди да посмекчи образа си. Тази вечер обаче имаше по-важна работа. Ние тък му щяхме да слизаме. Хана видя, как и в отново хване ръката на Александър. Мислех, че може да имаш нужда от помощ. Не, няма нищо ала тревогата не напускаше очите на Ив. Хана, не искам да се чувстваш задължена да идваш със семейството. Като знаем, че има вероятност за инцидент. Може би ще ти е по-удобно да останеш у дома. Разбира се, че ще дойда. Хана намести шала на раменете си. Омразната тайна бе скрита дълбоко. И наистина вярвам, че всичко ще бъде наред. Е, ако нямаш нужда от мен, ще сляза долу. Моля те, не говори повече за това продължи в момента, в който Хана затвори вратата за себе си. Ела да кажем лека нощ на Мариса, преди да тръгнем. Ив, Александър я привлече към себе си. Усещаше леко на Едрелия и Корем, където спеше другото им дете. Обичам те. Само думи, прошепна тя и се опита да се засмее. Обещай да ми го покажеш след пиесата. Александър опря буза на косите й. Имаш думата ми. Бенед вече чакаше в голямото флае. Дори през разстоянието, което ги разделяше, Хана усещаше нетърпението му. Нетърпение, помисли тя, примесено с безразсъдство, които елегантният вечерен костюм не можеше да скрие. Той си търсеше неприятности. Нещо повече, надяваше се да ги намери. Ето те и теб. Макар да и се усмихваше, умът му вече бе другаде. Инстинктивно я хвана за ръката, още щом Хана слезе по стълбите. Няма нужда да идваш тази вечер, Хана. Ще бъда по-щастлив, ако не дойдеш. Чувството за вина е обля толкова бързо, че преди да бе успяла да се спре, стисна успокоително ръката му. Сега дори и ти говориш като Ив, отбеляза весело. Аз искам да отида. Смътен намек от анонимен източник е глупава причина човек да пропусне една вечер в театъра. Бенет докосна грозда от перли на ухото й. На това ли му викат английска храброст? На това ние му викаме здрав разум. Както и да му се вика, искам да стоиш близо до мен. Ще има достатъчно охрана, за да се задушим. Но предпочитам лично да те държа под око. Поведе я към вратата. Ив и Александър са почти готови. Казах им, че ще ги чакам. Охраната предпочита да сме разделени. Той кимна кратко на Клод. Ти ще пътуваш с мен. Татко ще дойде с Александър и Ив. Добре. Тя излезе в обсипаната със звезди нощ спокойно стиснала пистолета в обшитата си с маниста вечерна чантичка. Всички билети за премиерата бяха разпродадени. Много преди да се вдигне завесата местата бяха заети, така че до кралската ложа долиташе гълчавата от разговорите. Когато бисетови влязоха, се разнесоха оглушителни аплодисменти. Докато се правеха поклони, хана стоеше отзад и оглеждаше морето от лица. Бе сигурна, че ако Дебок бе тук, щеше да го открие. Центърът е преровен два пъти. Прошепна Рив в ухото й. Тук няма нищо. Тя кимна и зае мястото си. Завесата се вдигна. Пиесата бе точно каквато и в бе мечтала да се получи, макар Хана да се съмняваше, че някой в кралската ложа бе насочил цялото си внимание към драмата и патоса на сцената. Тя често хвърляше по някой поглед на Бенет и го виждаше как оглежда публиката. Дебок не бе там. Хана не бе и очаквала да бъде каквото и да се случеше, когато и да се случеше, той щеше да е далеч от тук и да има алиби, непоклатимо като кординска скала. А значи оставаше да чакат и да гледат. Когато лампите светнаха за антракта, Хана почти усети как и се отпусна. Фалшива тревога. Не. Макар да предпочиташе и в да мисли така, тя самата знаеше, че тревогата не бе фалшива. Усещаше един сърбеж между плешките си, смътен, ала не спиращ. Някои наричаха това шесто чувство, други инстинкт. Хана бе в играта достатъчно отдавна, за да знае кога да чака и кога не. Искаш ли нещо за пиене? Тя се обърна към Бенет, готова да откаже. Поради лични причини и се искаше да я под ръка. Да, чу се да казва, като знаеше, че това ще е поредната лъжа. С удоволствие бих изпила нещо студено. В момента, в който той минаваше през вратата зад тях, Хана се наведе към риф. Ще погледам наоколо. Аз не бих се отдалечавал. Имам усещане. При него това бе в кръвта му. Не пускаше Габриела да се отдели на повече от една ръка разстояние. Аз също. Дебок спомена нещо в смисъл, че трябва да стоя сред публиката. Ще се разходя зад сцената. Той понечи да възрази, но Габриела го хвана за ръката и даде на хана няколкото секунди, които и трябваха за да се измъкне тръгна към дамската туалетна, докато бе сигурна, че никой не я гледа. С лекотата на дългия опит се шмъгна в едно стълбище и се спусна надолу. Погледна часовника си. Имаше 10 минути преди да забележат отсъствието й. Зад колисите се сменяха костюми, нервите бяха опънати. Повечето от актьорите бяха прекалено развълнувани, за да й обърнат внимание. Нямаше нищо не на място. Нищо не в нужния момент и въпреки това сърбежът между плешките не преставаше. Вратата на гримьорната на Шантел бе полуотворена. Актрисата зърна Хана по се и я извика. Лейди Хана. Хана не виждаше да има избор. Затова застана на прага. Госпожице О. Хърли, нейно височество не може да слезе, ала трябва да знаете, че е възхитена от вашето изпълнение. Благодаря ви. Шантел остави молива за очи. А какво мислите вие за пиесата? завладяваща е, а вашата интерпретация на Джулия е пократителна. Шантел кимна и се приближи към нея. Силният сценичен грим я правеше само още по-екзотична. Знаете ли, аз съм родена в шоу-бизнеса. Той ми е в кръвта, ако разбирате за какво говоря. И винаги съм мислила, че един заклет актьор лесно разпознава друг. Хана срещна очите и много спокойно, почти с усмивка. Предполагам, че е така. Може би за това, Макар още да не съм сигурна дали ви харесвам, знам, че не ви вярвам. Шантел намести маншета на роклета, която щеше да носи през следващото действие. Винаги много съм харесвала Бенет. Жена като мен има малко мъже, които може да нарече истински приятели. Имаше нещо силно, нещо искрено в жената срещу нея. Хана и даде толкова, колкото можеше. Мога да ви кажа, че Бенет е много симпатичен мъж и аз много държа на него. Шантел за момент замълча, като обмисляше, претеглеше. Не знам защо, но ви вярвам. Рече накрая и поклати глава. Не мога да си представя защо играете ролята на Джей Нейър, ала сигурно си имате причини. По местата, госпожице Охърли. Шантел се обърна да хвърли един последен поглед към голямото огледало. Вдигна брадичката си под различен гъл и се превърна в Джулия. Гласът и стана едва доловимо провлачен ехо. От американския юг. Тя се обърна да мине покрай Хана. Скъпа, произнесе с гласа на героинята си, трябва да знаете, че бежовото е възможно най лошият цвят за вас. намигна и тръгна към сцената. Хана въздъхна дълбоко. Не бе видяла нищо, което да не бе наред, никой, на когото мястото да не бе тук, и бе научила един урок. Прикритието й не бе толкова сигурно, колкото винаги бе смятала. Тръгна обратно по коридора зави по стълбите и пое нагоре. Чу ръкоплясканията при вдигането на завесата. След това се разнесе далечен звук, тътен и бомтеж от взрив. Светлините изгаснаха. Театърът потъна в тъмнина. Разнесоха се викове. Оттам предупредителният тътен не можеше да се чуе. Охраната затвори като склин кралската ложа и извади оръжия. «Останете където сте!» – нареди риф и бързо и успокоително стисна ръката на Габриела. Двама от вас да дойдат с мен. Излезе в лаето с двама от охраната. Трябва ни светлина. Изруга и извади от джоба си фенерче. Някой трябва да отиде да успокои публиката, да не се паникиоса. Докато палеше фенерчето, от високоговорителите се разнесе гласът на Шантел, спокоен и ясен. Дами и господа, моля, останете по местата си. Изглежда имаме някои трудности с осветлението ако искате да се възползвате от възможността да опознаете по-добре съседа си. Добро момиче, измърмори Рив, като чу нервните смехове. Да вървим долу при главния шалтер. Хана не се бе върнала. Тези думи отекваха отново и отново в съзнанието на Бенет, докато слушаше как Александър шепне успокоително наив. Тя бе някъде навън, някъде там в тъмното, без да се колебае, тръгна към вратата. Ваше височество! Към него се наведе неясната фигура на един от охранителите. Моля, останете на мястото си. Пусни ме да мина. Бенет. Гласът на баща му проряза тъмнината. Седни, моля те. След малко всичко ще свърши. Хана е няма. За миг настъпи мълчание. Рив ще се оправи с това. Имаше задължение и имаше чест, който никога не бе поставил под съмнение. Сега имаше любов. Бенет си проби път през вратата и тръгна да я търси. Хана спря на стълбите с пистолет в ръка. Не мърдаше, почти не дишаше и обмисляше дали да се качи горе да провери какво става с кралското семейство или да слезе долу да провери захранването. Ако имаше една бомба, спокойно можеше да има още една. Разумът ти казваше, че бисетови бяха добре охранявани и нейната работа бе да намери източника на проблема. Сърцето искаше единствено да види дали Бенет бе добре и в безопасност. Тя последва сърцето си, и тръгна нагоре по стълбите. Не бе изкачила и три стъпала, когато чу как на долната площадка се затваря врата. С пръст на спусъка вдигна дулото на пистолета и тръгна отново надолу. Видя светлината на фенерче, преди да бе чула стъпките. Предпазливи стъпки. Тихи. Хана се сля като сянка съгъла и зачака. Позна го от музея. Сега бе облечен с тъмно синята униформа на работник по поддръжката и носеше малко съндъче за инструменти. Тя почти кимна одобрително. Всеки, който го видеше, щеше да приеме, че го бяха изпратили да провери какво не бе наред и да го оправи. Лъчът се плъзна покрай върховете на пръстите й. Хана пристъпи напред и притисна пистолета към реброто му. Спокойно, прошепна полугласно. Извинявам се, че ви посрещам по този начин, но не исках да ми направите дупка в главата, преди да ме познаете. Мадмуазел, тя чуедва два сдържания гняв в гласа му. Никой мъж не обича да бъде хванат неподготвен. Казаха ми, че тази вечер няма да ми се пречкате. Хана отдръпна пистолета. Алла продължи да го държи здраво. Предпочитам лично да виждам какво става. Ефектно объркване. Похвали го тя. Има ли други планове за вечерта? Бе готов да убива, беше сигурна. Но дали имаше оръжие? Знаеше, че ако го задържи прекалено дълго или го притисне прекалено силно, ще застраши прикритието си. Само ако се появи възможност. Ще ме извините ли? Разбира се. Единствената й мисъл сега бе само да го види как излиза от театъра, преди да се бе появила възможност. Театърът бе претъпкан с хора, кралското семейство бе тук. Сега не бе време за сблъсък. Мога ли да ви помогна да излезете дискретно? Това е подготвено. Много добре. Кажете на нашия работодател, че аз няма да съм толкова ефектна, ала ще бъда ефективна. Обърна се към стълбите и в този момент чу да се отваря врата. Хана, като чу гласа на Бенет, кръвта й се смръзна. Мъжът до нея направи някакво движение и тя рязко го хвана за рамото. Без да го бе погледнала, разбра, че бе посегнал към пистолета си. Не ставайте глупак. И съска Хана на тази светлина, като нищо ще пропуснете и ще провалите всичко. Изключете този фенер и ме оставете да се оправя. Усети съпротивата му, но се обърна бързо и тръгна нагоре по стълбите. Бенет нямаше нужда да имитира страх в гласа си. Той бе само сянка в рамката на вратата, а тя обви ръце около него и тялото и закри неговото. Какво правиш тук? Загубих се, когато лампите угаснаха. За Бога, Хана, как успя да слезеш чак тук? Аз? И аз се чудя. Да се връщаме, моля те. Можеше да си щупиш врата по тези стълби. Бенет я раздруса леко, потегли я назад и тя се премести, за да го закрие по-добре. Целуни ме, заповядаше Пнешком. Почти развеселен сега, след като я бе намерил жива и здрава, той вдигна брадичката й. В полумрака виждаше само бегло контура на лицето й и блестящите й очи. Щом настояваш? Докато затваряше устни върху нейните, Хана стисна дръжката на вратата зад него, готова да го избута навън. После пръстите му бяха върху лицето й нежно. Устните му галяха, успокояваха и искаха толкова малко в замяна. Ръката и върху дръжката се стегна и в отговор на целувката, и от страх за него. Бенет я прегърна през кръста отново, за да я успокои. Тя усещаше как сърцето й се къса. Обичаше го. А знаеше, че не може. Искаше целувката да бъде не повече от това, което бе сливане на устни символ на чувства. А всъщност беше, трябваше да бъде средство да даде на мъжа под тях време да избяга. Тогава Бенет щеше да бъде в безопасност. Само за няколко секунди Хана изля, сърцето си в целувката. Той щеше да бъде в безопасност и тя щеше да може отново да диша. Бенет усети промяната и сърцето му затоптя бе си я представил изгубена в тъмното, сама бе си представил, че има нужда от успокоение и физически контакт. И понеже мислеше така, се опита да забрави за собствените си желания и я целуна, както би я целунал приятел, с симпатия и разбиране. Отговорът и бе светкавици и грамотевици. Пръстите му върху лицето и станаха по-твърди и той прошепна името й. Лампите изведнъж светнаха. Всичко стана много бързо – но Бенет щеше да го запомни за цял живот, всяко движение, всеки звук. Нямаше време за страх, само се изненада, а после всичките му иллюзии се разбиха на пух и прах. Когато лампите светнаха, той се напрегна. Хана в този момент разбра, че човекът на Дебок не бе избягал, както се бе надявала. Знаеше, че той чака да се възползва от предоставилата се възможност. Без секунда колебание, тя се измъкна от прегръдките на Бенет и почти го изхвърли през вратата. Мъжът бе извадил пистолета си, а Лахана също. И бе много бърза. Бенет видя мъжа с оръжието му и се хвърли от вратата да я защити в момента, в който тя стреля. За миг той просто се вторачи потресено, когато мъжът падна и не помръдна повече. После видя пистолета в ръката на Хана. Изненадата дойде и си отиде. Лицето му стана съвсем безизразно. Когато заговори, гласът му бе много любезен. Каква игра играеш и за кого? Тя никога преди не бе убивала. Бе обучена, разбира се, но никога не бе отнемала живот със собствените си ръце. Докато стоеше и гледаше надолу, пистолетът се изплъзна от пръстите й. Когато се обърна към Бенет, лицето й беше пребледняло, очите й потъмнели. Ще трябва да ти обясня, ала сега не е моментът. Чу тропот от бягащи крака и се опита да се овладее. Моля те, довери ми се. Интересно искане точно в този момент. Бенет се опита да я отмести, за да слезе долу при мъжа. Бенет, моля те. Кана го хвана за ръката да го спре. По-късно ще ти кажа каквото мога. Можеш да го провериш от Риев и от баща ти. Усети как мускулите му се стегнаха. Баща ми, моля те заради него, заради семейството ти, изиграй това с мен. Пъхна пистолета в ръката му миг преди да се появи риф с петима охранители по петите му. Сега си позволи да се отдаде на ужаса. Както обикновено, истината бе най-доброто прикритие. Той се опита да застреля принца. Хана остави гласа си да потрепери и се облегна тежко върху Бенет. Щеше да го убие. Ако Бенет не беше, замълча и зарови лице в рамото му. Бенет не помръдна, макар че не се опита да й противоречи. Сега нямаше успокояващи ръце, нямаше прошепнати отешителни думи. Рив се наведе над тялото. После вдигна очи и срещна погледа на Бенет. Добре, че си бил бърз. И точен. Не бе стреляно от 9 милиметровия пистолет, който лежеше до трупа. Очите му само за миг се спряха върху Хана. Ще се оправим с това без много шум. Устните на Бенет се изкривиха, но не в усмивка. Разбира се, били отишъл в ложата. Риев направи знак на двама от стражите да го придружат. Няма да казваме нищо на семейството, преди да можем да останем сами. Вдигна с един молив пистолета за спусъка. Полицията ще влезе през задния вход. Бенет с жест отпрати стражите. За пръв път Хана го видя да се държи така, царствено арогантно. Искам да говоря с теб. Насаме. Веднага. Добре. Бе видял прекалено много. Рив знаеше. Трябваше бързо да се оправи с това. Тогава в кабинета на Ив. Били ми дал няколко минути първо да свърша тук. Имаш 10 минути. Отсече Бенет и обърна гръб на всички тях. Бих искала да се върна в двореца. Хана стоеше на стълбите вече сама. Ръцете й, побелели на кокълчетата, стискаха чантичката. Не се чувствам добре. Погрижете се за кола и шофьор. Нареди Рив на един от стражите. На друг даде пистолета на мъртвия мъж. После изкачи стълбите и обви ръка около раменете на хана. Ще ви изпратя. В момента в който се отдалечиха достатъчно, за да не се чува, гласът му стана делови и професионален. Какво стана? Коленете й трепереха, ала тя овладя гласа си и отговори със същия тон. Накратко докладва. Всичко стана за не повече от пет минути. Струваха и се като часове. Просто лош късмет че Бенет ви е намерил, но пък легендата ще мине. Той има репутацията на отличен стрелец. Сега трябва само да го успокоя. При тази мисъл Рив въздъхна. Той познаваше добре Бенет, познаваше и всички бисетови. Ако веднъж се ядосаха, трудно им минаваше. Сутринта ще говорим за това, за да представите на Дебок най-подходящата история. Той никога няма да ми прости. Рив бе достатъчно чувствителен, за да разбере, че сега Хана нямаше предвид Дебок. Бенет не е нито несправедлив, нито коравосърдечен. Той ще се сърди, че е бил държан в неведение, но няма да ви обвинява. Няма ли? Тя излезе в нощта, без да поглежда назад. Хана седеше до прозореца към градината. Докато гледаше луната, мина час, после още един. В двореца бе тихо. Може би другите се бяха върнали, но тя не би могла да ги чуе, защото стаите й бяха обърнати към вътрешния двор. На гостите винаги даваха най-хубавия изглед и най-спокойното място. Много добре си представяше как бе реагирал Бенет на обясненията на Рив. Ала не Рив щеше да обвинява той. Хана знаеше, че виновната ще бъде тя и го бе приела. Сутринта Бенет сигурно щеше да настоява да говори насаме с нея. Нямаше да му се извинява. Хана вдигна малко по-високо глава. Щеше да приеме гнева и студенината му. Но нямаше да се извинява, че бе тази, която беше, и такава каквато бе. Обичаше го. Той едва ли щеше да й повярва сега, ако имаше правото да му го каже. Тази вечер би умряла заради него, не само заради дълга, не само заради честа, а и заради любовта си към него. Бенет сега никога не би разбрал и повярвал в това. Може би така бе най-добре. Ако чувствата и към него бяха излезли извън нейния контрол, бе по-разумно, по-безопасно ако неговите чувства към нея бяха умрели. Все пак имаше да изпълнява задача и да довърши двугодишна работа. Тя опря глава на перваза на прозореца и се прииска да бе в Лондон, където нощта щеше да е студена и влажна и щеше да мирише на река. Той не почука. Времето за добри обноски, официалности и дребни мили жестове бе отминало. Хана се бе свила на стола до прозореца, опряла ръце на перваза и облегнала глава на тях бе разпуснала косите си и те падаха по гърба и върху семплата бяла роба. Човек почти би повярвал, че бе жена, изгубена в нощта. Бенет вече не вярваше на това, което виждаше и много малко вярваше на онова, което чувстваше. Когато затвори вратата за себе си, тя бързо се изправи. Не го бе очаквала тази нощ. Когато погледна лицето му, Хана разбра, че би трябвало да го очаква. Стегна се, защото знаеше най-лошото. Говори ли с Рив? Да, а с баща ти? Той вдигна вежди. Макар да бе свалил официалното си сако, можеше да се държи съвсем като принц, когато пожелаеше. Ще говорим утре, макар че това не те засяга. Тя леко кимна. Само до толкова, доколкото влияе върху моето положение в момента. Макар че ти очевидно не го знаеш. Аз не съм глупак. Положението ти остава непроменено. Бенет извади от джоба си малкия пистолет – отиде до нощното шкафче и го остави. Твое е. Не, нямаше да й прости. Мислеше, че бе готова да го приеме. Оказа се, че не е била права. Благодаря. Студено като него отиде до шкафчето и прибра пистолета в чекмеджето. Ти си отличен стрелец, леди Хана. Чекмеджето се затвори с лек удар. Добре съм тренирана. Той хвана брадичката й, не е нежно. Да, за Бога. Чудя се какви ли други таланти имаш, Измамата определено е най-големият. Колко жени можеш да бъдеш? Колкото се наложи, за да си свърша работата? Ако ме извиниш, аз съм много уморена. О, не! С другата си ръка хвана косите й. Мислеше през какво го бе прекарала тази вечер. Тревога, истински ужас и предателство. Страх ме е, че това вече не минава. За мен, във всеки случай, скромната и добре възпитана английска лейди вече я е няма. Картите на масата, Хана това от което сърцето й се свиваше, бе страх. Осъзна тя. Не страх, че би я наранил физически, не страх, че в гнева си би направил нещо, което да изложи на опасност операцията, а страх, студен и непоносим, че винаги ще я гледа така, както я гледаше в момента. Съмнявам се, че мога да ти кажа много неща, които Риев вече не ти е казал. Операцията започна преди малко повече от две години. Мос имаше нужда от агент вътре, така че основните моменти ми бяха представени. Бенет отпусна ръце и ги сви в юмруци. Малко късно, ала информацията изглежда достатъчно пълна. След като си се внедрила в организацията на Дебок, си се правила, че изпитваш симпатия към Ив, за да получиш достъп до двореца. Видя пробягалата по лицето емоция, но не бе готов да я изтълкува. По този начин Дебок ще се заблуждава, че има свой човек вътре. Като играеш ролята на двоен агент, ще си осведомена за плановете му. И когато той се опита да направи нещо, властите ще могат да го предотвратят и да разрушат организацията му. Казано ми беше да съм благодарен, че си толкова добра в това, което вършиш. Не ми трябва благодарност, само съдействие. В такъв случай, може би, трябваше да ме помолиш за това от самото начало. Хана вдигна глава. Не, нямаше да се извинява. Аз имах заповеди, Бенет. Ти знаеш какво значи дълг. Знам, Ала знам и какво значи чест. Ти ме изигра. Гневът разби ледената обвивка и той я сграбчи за раменете. Ти използва чувствата ми към теб. Не се предполагаше да имаш никакви чувства към мен. Сопна му се тя. Човек не винаги може да избира какво да чувства. Но други неща може да избира. Трябваше ли да използваш това, което изпитвах към теб? Трябваше да си свърша работата. Гласът ти сега не бе твърд, защото не бе сигурна. Дали бе направила онова, което бе направила, студено и пресметливо, или заради собствените си желания. Опитах се да те отблъсна. Ти знаеше, че не си ми безразлична, знаеше, че те желая. Не исках да ме желаеш. Пак лъжеш. Не. Кана се дръпна, ала Бене ти я държеше здраво. Не съм направила нищо с което да те привлека, но пък може би е достатъчно една жена, просто да съществува, за да те привлича. Видя как избухва гняв, ала не му обърна внимание. Може би като отказах да спя с теб, се превърнах в по-голямо предизвикателство. Има много жени, които с удоволствие биха спали с кралска особа. Мислиш ли, че ако всичко, което исках, беше да те вкарам в леглото си, ти и вече нямаше да си отишла там поне пет пъти. Аз не отивам никъде, където не решавам сама да отида. Тя отметна назад глава. Гласът му бе прекалено тих, прекалено спокоен но вече не я интересуваше. Ако си сърдит, че не съм това, което си мислил, то е, защото е накърнено самолюбието ти. Хана не можа да довърши, защото падна под тежеста му на леглото. Преди да бе успяла да го отблъсне, той прикова ръцете и от двете страни на тялото й. Бе предупредена колко можеше да е страшен гневът му, затова пишеше дори в досието му. Ала нищо не можеше да се сравни с това, да го изпита лично. Самолюбие ли? Процеди Бенет през зъби, лицето му бе само на сантиметри от нейното. Значи за теб аз съм още само това, което си чела, само това, което са ти казвали. Болеше го, как го болеше. Той чувстваше как болката се разгаря в него, докато единствената възможност бе да я превърне в гняв. Няма да те разочаровам. Тя стисна краката му между бедрата си и почти успя да се освободи от него. Бенет обаче се премести и тялото му затисна нейното. Хвана я за гърлото и изпита мрачното удоволствие да усети как пулсът и запърха под пръстите му. Това няма да докаже нищо. Хана успя да освободи едната си ръка, но той я хвана за китката. Пулсът ти биеше и там, бързо и неравномерно. Само ще унижиш и двамани. Това нямаше значение. Бенет бе преминал отвъд доброто и злото, истината и лъжата. Имаше време, когато мислех, че си плаха и неповторима. Това бе жената, на която исках да покажа само нежност. Към нея изпитвах такова търпение, такива нежни чувства. Ала за теб можем да си спестим такива неща, нали? Бенет не прави това. Каза го тихо. С пълното съзнание, че бе прекалено късно. Защо не? Безразсъдството се бе върнало с пълна сила, предизвикано от предателството. Това е нощ на лъжи и страсти. Тя се подготви да се бие за себе си и за него. Няма да ме изнасилиш. Не, няма. Но ще те имам.